Дъбът беше в центъра, котвата за цялото Ченге. Затова той се върна на сечещето. Заминаваме ли? Попита Гери приятелски. Торн предпочете да пренебрегне мрачния оттенък на гласа на мъжа. Беше тежка нощ за всички тях. Нямаше причина да очакват добро поведение. Има още нещо, което трябва да направя, отговори той. Дайкините не се интересуваха много. С голямо усилие той вдигна седлото си и се премести през храста въпреки всичките му приказки, мястото на битката го накара да потрепери. Това ни най-малко не би разбило сърцето му, за да види последното. Това чувство беше подходящо за Торн. За това, което той възнамеряваше, предпочиташе да бъде сам. Тази дупка той изкопа с двете си ръце, мърморейки мрачно като нокът, разкъсан достатъчно силно, за да пусне кръв, а след това се усмихна тънко, едва забележимо стягане на устните, в иронична самохвалство, как съдбите понякога заговорничат, за да ни дадат това, което искаме, само че не точно по начина, по който възнамеряваме. Или желание. Рев тривал няколко капки кръв в глинестата земя, добавил малко вода от бутилка, която извадил от другата си турбичка, усещайки как текстурата на мръсотията се променя около пръстите му, докато обработвал почвата. Поначало това не беше най-добрата земя. Нито един здравомислещ фермер – не би се заселил в полите на някоя планинска верига, с твърде много различни климатични условия и почти цялото бурно като битка. Малко видове оцеляват тук и още по-малко процъфтяват. Нямаше никаква гаранция и за това, което засаждаше. Но имаше възможност. Имаше надежда. Той хвърли духа си в земята и усети, че всичките му добри намерения се свиват. Храсталаците и храсталаците на поляната бяха измамни, както и редките треви, разпръснати по склона. Стихийната сила, която бе изровила Белега, бе достигнала отвъд кратера, преследвайки с безмилостна свирепост всяка следа от силата, която бе унищожила планината. Това му напомня за едно от първите изцеления, които е опитал. Изминаха по-малко от дозина години, сега, когато той отдели време, за да преброи дните, все пак му се стори като древна история. Млад мъж, един от свободолюбивите каскани, Яростно нападнат от глутница кучета на смъртта. Раните се бяха превърнали в септични от самото начало, генерирайки гангренозно гниене, което го изяждаше жив отвътре. Тогава Торн беше изпълнен със собствените си дарби, силен отвъд мечтите си, но крайно лишен от контрол. Изцелението се отдалечило от него. Той открил за свой ужас, че не може да върне обратно енергиите, които бил отприщил той прочистваше не само инфекцията, но и здравата тъкан. Това беше тежка борба, която почти погълна Торн, но човекът оживя. Почти същото се беше случило и тук. Планините мислели само да заличат отровата, която в крайна сметка щяла да ги убие, но не и последствията. Те са били атакувани, тази атака трябва да бъде отблъсната. За да се спасят, те унищожиха земята около тях. Жълъдът ще се излюпи, кълновете ще се вкорени, но това ще бъде слабо, жалко извинение за дъб. Без значение колко дълбока или широко разпространена е била кореновата мрежа, земята няма да има достатъчно сила, за да я закрепи. Няколко прилични ветрове биха отвели дървото и биха го изхвърлили. Същото е и с всички останали, които е посадил. Той имаше тези подозрения от самото начало, че щетите са толкова големи, но той ги отрече за себе си, страхувайки се от това, което ще бъде необходимо за да го преодолее. И все пак той не можеше да си тръгне. Не повече отколкото можеше от коня на дайкините. Не повече отколкото можеше от отговорностите си. Той пожела още малко кръв от порязания си пръст, усети очакваното изтръпване по нервите, което предвещаваше всяка проява на таланта му. Той отчаяно искаше да спи, болеше във всеки крайник и кост. Той отхвърли чувствата на страна. Той започна да пее зимна песен, за света неподвижен и неподвижен, където всички елементи на подредбата от предишния сезон и събират енергията си за идващия. Той напомняше на Земята за падащия сняг, макар че в разказите му бурите бяха нежни и възстановителни, без да се споменава за убийствени виелици или смразяващ студ, които правеха Земята твърда като камък. С всеки рефрен, с всеки нов стих, той придвижвал дните напред, Слънцето стояло по-дълго над главите им а топлината му постепенно стигала все по-дълбоко в земята. Първото пи снега, неговата прясна, чиста вода насища земята. В същото време той хвърляше с места от вода и кръв, която непрекъснато и старателно месеше навън от дупката, която беше изкопал, изкопавайки канали от енергия във всички посоки, като че ли той беше дървото и това беше страховитата плетеница от корени, която го поддържаше. Само в този случай той не черпи храна от почвата, а предприема обратното, както направи скобилата, изпращайки същността на собствения си живот, спускайки се по тези многобройни пътеки. Гласът му се задълбочи и потъмня от страст, изграждайки се естествено към Крещендо, напомняйки на земята на пролетта, когато се събуди от зимен сън, за да открие живота във всичките му безброй разновидности, избухващ в славен хаос. Живот, смърт, прераждане вековният цикъл, както винаги е било и трябва да бъде. Беше подгизнал отгоре до долу, сякаш някакъв жесток дух бе поставил лупа върху главата му, за да събере всяко своен равно късче слънчева светлина и да я фокусира върху него. Разтопен отвътре, топящ се отвън, над превара, кой ще го погълне пръв, далеч, далеч по-лошо от това, което е изтърпял, за да излекува уинфлит. Няма сравнение между двете изцеления, той знаеше това от самото начало, поне кобилата беше жива. Шет се бори за този живот със същата решителност, с която се бори и срещу кучетата на смъртта. Той стисна юмруци. Толкова здраво, че смаза въглища на диамант, след което ги пусна с бързината. Той разпери пръстите си толкова широко, колкото ръцете на дайкини можеха да постигнат, положи дланите си в подгизналата земя така нежно, както къпеше новородените си деца, без да се въздържа от хвърлянето му нито една съзнателна мисъл, доверявайки се на слепия инстинкт в това последно усилие да го води. Усещаше суровата енергия по нервните си пътища. Не можеше да не се усмихне, когато човикове на тревога от сладките, докато същите тези следи се виждаха под кожата му. В земите на подправките в далечния край на този континент имаше стил на танцуване – Както на селските празници, така и в двора, където танцорите прикрепеха дължини от ярко цветени панделки към китките и глезените. Предизвикателството беше: докато музиката свиреше, никога да не позволяваме на нито един от тези стримери да докосне земята, или дори леко да си почине. Не толкова трудно завързаните на китката панделки. Нещо съвсем различно за връзките на всеки глезен, танцорите подскачаха, въртяха се и се въртяха. Панделките се стичаха зад тях като флакчета, или се увиваха около протегнатите крайници, докато изглеждаше, че фигурите вече не са плът, а композирани вместо диви, мигащи ленти от свят. Въпреки че Торн все още беше като камък, той мислеше, че изглежда почти същия, хвърляйки сияние, достатъчно ярко, за да се покаже дори срещу слънчевата светлина и след това се зачуди дали това ще върне дайкините обратно за поглед. Той нямаше нито сили, нито мисъл, за да хвърли щит стена, за да държи човека на страна. А след това се зачуди защо е толкова важно да скрие пълния размер на таланта си. Още един проблясък на инстинкт. Вярвай на един, вярвай на всички. Той държеше жълъда в ръцете си, енергиите му кипяха около малкото семенце, събуждайки собствената му детска страст – но най-вече го насища с част от собствената му същност от тръни. Щипка чудо, малко радост, щипка решителност. Част от това, което се надявал, че е най-доброто от себе си, той предал на дървото и като продължение на този парцел земя. Той примигна яростно, очите изведнъж се наводниха, почти преливащи докато гигантски петна от умора лениво плуваха през полето на зрението му. И разбра, че е свършен. Погледна надолу към земята, където работеше, като поклати глава и я остави да се плъзне напред под неудобен ъгъл, за да може да вижда добре. Дупката, която изкопа, беше напълно запълнена, едва ли е знак да се различава от която и да е друга част на сечището. Наведе се, за да докосне челото си до земята и пое дълбоко дъх. Не можа да се сдържи, да не се усмихне имаше промяна. Земята не миришеше на сухо и прашно място, по-лошо и от най-суровата пустиня. Това му напомняше за дома. Неговите растения имаха своя шанс. Какво по дяволите правиш, пек? Изискваше. Глас свише, флавина от груби обърквания. Умален термин за умален народ, предпочитан от тези, които нямат достатъчно остроумие, за да видят отвъд очевидното. Мразеше го. Той пощади поглед към крака на ходещата, говореща планина Дайкини. Почивка. Накара Франжан да се скрие със съскане. Почива си. Торн. Повтори. Мислех, че ти си този, искаше да си отиде толкова бързо. Просто подреждам, предложи той с въздишка. Беше по-лесно да седне, отколкото очакваше. Това беше постоянната ирония на неговия талант, един от аспектите, които никога не пропускаха да го изненадат. Колкото по-мощно е лечението, толкова повече то отнема от него. И все пак, в същото време, той неизменно се намираше възстановен почти толкова, колкото и пациентът му. Това, което беше предложено, беше върнато. Добро за добро, балансът се запази. През вековете той не е отхвърлял толкова много от себе си, свободно и без задръжки, нито се е чувствал толкова удовлетворен в резултат на това. Той се отраска, болезнено осъзнавайки още веднъж колко неизказано мръсен се чувстваше. Небеса знаят, Помисли си, той, как трябва да изглеждам. Тогава забелязах дайкини да се взират в къмпинга. Различно е, отбеляза Герин. О, дайкините свиха рамене. Нищо, Торн се покатери изправен. Прекрасен ден, каза той, което беше. По-добре от това, което можеше да бъде, това е измислица, беше упоритият отговор на Геринс. Очевидно човек, който е свързан с света директно. Имаше храна и вода за една седмица, може би. Стопанисван правилно. Имах. Мъжът въздъхна. Проклети кучета. Храната беше дажби, осолени и опаковани торн. Знаеше какво има предвид. Стандартна храна за пътешественици. Толкова ужасна на вкус, че дори орлите не биха я е докоснали. Всички изгниха за една нощ. Продължи Герин мрачно. Торбите с вода са разкъсани на парчета. Нито един от тях не остана. Фаранс го прави нищо не било в безопасност от вродената поквара на господаря на големия лов, така разказвали историите. При достатъчно време и подходяща кариера се казвало, че такова същество може да разложи камък, за да събори крепост на стена. Торн събра собствената си раница и последва дайкините до външния край на храстите, където тя избледня в храсталаци и камъни. Ето, Герина замълча, ръцете му лежаха на колана му, Привидно небрежна поза, опровергана от нишка на напрежение, преминаваща през мускулите на краката, гърба и раменете. Ножниците му, за меч и голям нож, висяха ниско по тъгъл за бърз бой, а дайкините стояха с почтително разделение между себе си и торн. Видях я да се променя пек преди атаката, каза Герин. Да не би да си някакъв вид оформител, биби, просто скитник, отговори той. Видях това, което видях, това е измама, привидност, това е всичко, значи си вещер. Едва ли което беше толкова далеч, колкото той се осмели да разтегне истината, тъй като той не се смята за вещица и не е бил момче по-дълго, отколкото се е грижил да си спомни. Какво да правя с тези тела, а хвърли ги в дупката, белегат обратно там, където беше планината, дайкините кимнаха мъдро. Чух за това в апартамента, но не се задържаше много с историите искам да кажа планините, те не просто взривяват парчета, Торн направи половин завой, вдигна ръка, за да представи сцената отвъд, сякаш канеше дайкините да се огледат. Да, добре, затъна Герин, като показа ясно, че няма намерение да го прави. Това е място на сила, каза му Торн. Нещата се случват тук, неща се виждат тук, които не са като никъде другаде Нелвин. Протегна ръка. Вярвай в каквото искаш, войнико Хавиланд, истина ти казвам, че не съм демон. Нито моля се нещо зло, младият човек си въртеше краката от единия до другия, като че ли ботушите му се притискаха. Протегна собствената си ръка, все още с ръкавици, въпреки че тръните бяха голи, хвана дребосъка в най-кратки схватки, сякаш се страхуваше, че контактът ще го остави прокълнат. Както и да е, застанал до мен, призна той. Диджер справедлив дял на земята Килин, само право да гарантирате, че между нас вероятно са балансирани, ако вървиш по друг път, приятелю, каза му Торн, докато вървяха по пътя си, няма да се обидя. Герин погледна изненадано назад, през рамото си, след което разпери уста с засрамена усмивка. Той автоматично зададе темпото на войниците и след няколко крачки остави Нелвин зад себе си. В диви земи като тази, каза той, когато Торн настигна, по-добре да мисля, че хората ходят наоколо, толкова по-добре да се държат очите един на друг, каза Франжан, втрани ухо от костур на върха на рамото на Нелвин, стиснат между гънките на наметалото си, където Брауни ще бъде трудно да се види. Страни, каза Герин с очевидна гордост, аз съм откривател на пътя. Ще намеря най-лесния начин, освен това, че знаем пътя, благодаря ви много, Франжан и Съска Торн мълчи. Кажи нещо, Диджа, попита. Гери. Моля, мисля, че чух. Мен ме е страх. Говоря си сам. Глупаво знам, но това ми е навик да бродя сама. Осигурявам си компания, както и да е. Вдигна рамене Герин, като че ли това е просто още една странност, която трябва да се срещне по пътя, за да бъде разказана с подходящи декорации в казармите на неговите колеги на вечерната бира. Ще взема точката да видя за какво става въпрос, първо да ни по пътека, която малцина от неговия вид са яздили, каза Франжан в ухото си, от костур на рамото на тръни, стиснал между гънките на мантията си, където браунито би било трудно да се види. След това голям лов на кучета на смъртта. Интересно съвпадение. Не мислите ли? По-скоро не мисля изобщо. Благодаря ви много. Не се притеснявайте, имате рул и мен, за да направите това за вас. Просто ви държа в течение. Рул беше в самата раница. Предпочиташе я пред бодлите на коланите. Опаковката имаше солидни, осезаеми размери. И двамата се скриха в турбичката му в нощта преди унищожението на Тир, по време на това, което Торн знаеше, че сега не е сън. Рул излезе, описвайки го като склад на безкрайно пространство, без граници във всяко възприятие. Той беше достатъчно малък, тъй като беше Нямаше желание да прекарва времето си на място, което го караше да се чувства по-малко от нищо. Франджан, от друга страна, го е твърдял за себе си. Торн подозирал, че там е съхранявал собствените си земни блага. Колко мило от твоя страна! Не ми дръж такъв тон, сър! Ще бъдете загубени без подходящи пазачи. Не мисля така, беше мисълта, която проблесна в мозъка му, напълно съвпадаща с начина, по който толкова често му говореха. Умората за щастие го спря да отиде по-далеч. Не се заяжда и Торн, а не ле. Сега отгоре, и той усети проблясък на топлина. При това колко отворен съзнанието му от време на време остава за неговите другари. Ако Орелът също усети тази мисъл и се обиди, тя не направи знак. Чуйте какво казва той. Бяхме с гръб към Белега, продължи Франжан, без ни най-малък намек за закачка към тона му. И Торн, осъзна, че Браунито е смъртоносно сериозно. Това наруши баланса. Навсякъде другаде сме взимали нашия дял с нас, но сме умрели. Той искаше да успори тезата, но имаше мрачно подозрение, че Брауни е прав. Но защо, Франджин? Пътувахме близо до Зина години. Какво се промени, за да провокираме този противник да направи активни усилия да ме намери? Ако мислите, че ще свършат цялата работа. От тона на Франджин Торн. Знаеше, че отговорът трябва да бъде ясно видим. Нито пък игра това. Беше Герин, добавяйки към по-ранните си наблюдения, мислейки на глас за полза от тръните. Не съм видял нито един, голям или малък, откакто дойдох по тези места. Няма вода по задния ми път, поне не, че можем да стигнем на време. Всичките също се фаулираха, познавате ли тази държава, попита, Нелвин, поклати глава, няма причина няма селища по този път, няма дори скитнически банди. Нищо, от което да се страхувам, нищо, което да заинтересува тялото ми. Правилото винаги е било, остави ме на мира, огледа. Се наоколо. Спос, това е земя на кралете, вероятно го твърдят така в Ангуин, но само защото е тук. Дори не е била картографирана, тогава какво те доведе. Глупава поръчка, започнах да мисля. Казаха ми, че има лечител, който броди из цялата страна. Кош проблеми на реката, тези кучета по-лошо. Имах нужда от помощ. Добре съм на пътеката, реших да го доведа. Не се заблуждавайте, Гери, поне в това отношение, ти ли си лечителят? Наред с други неща, имахме добър шанс. На крак, колкото и тежка да е тази страна, не знам колко време ще отнеме да стигнем до селището. Три дни по тази посока. Посочи трън през равнината, малко вляво от изгрева. Ще ни отведе до река. Приток на възвишенията на сарание няма много полза, още по-малко да имаш лодка под ръка, торн си позволи да се усмихне. Никога не знаеш, каза той. Мулрун беше кисел както винаги, сякаш го караха да чака точно тази страна на вечността. Не толкова висок като Герин, но лесно два пъти по-широк, той беше като бъчва и беше също толкова трудно да се движи, когато не беше на ум. Косата му представляваше гасталак от средношни кадрици, който се допълваше по гърдите, гърба и крайниците поради нарастващата липса на коса на върха на главата му. Той предпочита брада, изрязана близо по линията на челюста му, за да служи като демаркация за двойна брадичка, която не може да се премахне с никакви упражнения. За първи път Торн видя пръски сол сред пипера, когато възраста, Направи присъствието му осезаемо. По отношение на характеристиките нямаше сравнение между Молрун и Герин Патфайндър, който го победи без съмнение. Но докато Герин имаше поглед в капитана на каскани, имаше чари и характер, които го правеха също толкова запомнящ се за дамите. Те хвърлиха първия поглед на Герин, но винаги се връщаха в Молрун. По-щастливи мисли, знаеше Торн за по-щастливи дни. Нищо от това не беше доказателство сега. Малрун беше закотвил лодката си в средата на потока и дълго преди да стигне до реката, Торн видя издайническия проблясък на телескоп, насочен към тях. На тях също се виждаха лъкове, докато капитанът не се задоволи с тяхната добросъвестност. Откацането си на сигналния двор на лодките Бастиян разпери големите си крила. А трън остави прозрението си да отскочи до орела за обратен ъгъл на сцената, а след това до Анеле – летящ високо покритие отгоре, за преглед. Така че момчето намери у, нали, Драмелър. Мулрун се обади, нарочно придавайки толкова широк акцент на острова, че беше почти неразбираем. Добре е и за двама ниче го направи, отговори Торн. Големият лов дойде за нас същата нощ, Мулрун, използва говорещ тромпет, за да бъде чуд през водата и брега, отговорът на тръните беше с нормален глас, но капитанът го чу съвсем ясно. Тогава господин Драмелър няма да дойде за някой друг. Пътуването им не беше добро за Герин, въпреки че беше предимно спускане и страната доста нежна. Без вода за измиване, той беше покрит с пот, толкова много, че Торн се опита да не диша всеки път, когато вятърът се премести зад него, въпреки че трябваше да признае, че вероятно мирише на озряло. Униформите на Pathfinder са много по-практични от тези на другите, Болкове на кралската кавалерия. Но никоя поща не е удобна под открито слънце, особено в високите страни, където лъчите и са по-интензивни, отколкото надолу към морското равнище. Блясъкът също беше избледнял от бутушите му и от начина по който мъжът вървеше напоследък. Торн подозираше, че има мехури. Молрун и екипажът на греблата останаха седнали, когато веселата лодка докосна брега. Отново, за да осигури чисто поле за огън за стрелците на повърхността. Бързо се изкачихте от Сагинак, коментира Торн, докато се настаняваше до капитана. Още един момент, в който размерът на Нелвин работеше в негова полза. Той беше единственият, който можеше да сподели пречка с големия човек. И изпрати орел на юг. Вече бяхме тук. Гребците дръпнаха силно, за да изчистят лодката от брега раменете се наведоха ниско, очите метяха брега отзад. Торн видя вълнички, точно под повърхността на водата, няколко дължини на тялото, крачейки лодката и режейки, както беше право през течението. От кога Оирн действат като бойни флангове? Той попита. Изглежда разумно, предвид обстоятелствата. Има повече от тези проклети кучета, знам трън. И съска, и леко удари и умрук на коляното. Ай, Молрун, Кимна. Това е най-лошият бизнес. Минахме през Сагинак преди три седмици, точно преди тъмната луна. Оставена мъртва и още по-зле. Има ли нещо? Това, което беше необходимо, вече е направено, Торн, но благодаря за предложението. Изпратих полицая след вас, най-вече като предпазна мярка. Радвам се, че всичко е минало добре. Те бяха наранени в битката на голата му предмишница, имаше нови превръзки и няколко заздравяващи рани, скрити в туниката му. Нямаше обаче чувство за поквара, а само лекото бръмчене, което усещаше, когато природата си вършеше работата. Не толкова зле, колкото много други. Братко мой, не трябваше да приспивам момчето. Той ни запозна. Спомням си, ай, първо отидоха при надарените. Това беше начинът с кучетата на смъртта. Започнете атаката, като елиминирате всеки, който е способен да излекува инфекциите им или да им причини значителна вреда. Съжалявам, той беше добър човек, ще ни липсва Ада. Но това не беше най-лошото. Знам, Фаран, в целия хаос имаше известно време, преди някой да осъзнае, че той липсва. Бяхме готови да започнем Хайка, когато вирни изтеглиха. Никога не съм ги виждал толкова разстроени. Не бих се отдръпнал. Опита се да вземе и полицая. Но тъй като беше твърде глупав, не знаеше по-добре, той реши, че може да свърши работата достатъчно добре и сам. Благослови душата ми, той беше добър като думата си, аз съм откривател на пътя. Беше всичко, което Герин смяташе за необходимо да каже в отговор. Но на лицето му също имаше очевидна гордост. Молрун не правеше такива комплименти лесно и Герин го разбираше. Не съм искам да попитам, Торн, продължи Молрун. Но съпругата, Шел, нищо не остана, стари приятелю. Бил е овид здраво в един от по-малките бейнове, за да го направи водач на голям лов. По дяволите, устните, на човека едва се движеха. Думата беше изречена толкова слабо, че никой, освен Торн, нямаше ни най-малка представа, че Моурун беше казал. Но Торн знаеше, че сякаш киселинен къмшик го беше отворил до сърцевината. Това е известно време, каза Моурун след известно време, тъй като това е вид. Скъперникът е бил в чужбина, касканите са роувари, по суша, когато е необходимо, но за предпочитане по вода. Те произлизали от група скалисти, острови край западния бряг на континента и преди векове били сключили съюз, суирн, които претендирали, че скалистите брегове на океаните са техен дом. Заедно, двете раси обикаляли целия свят и помагали да се свърже с търговията. Структурата на двете общества, е позната и е напълно нормално децата от Уайр да бъдат приемани в семейства каскани и обратно, като се правят подходящи заклинания, за да се даде възможност на дишащите дайкини да оцелеят под водата. Уирните не се нуждаят от такава помощ, тъй като се оказват у дома си и в двете области. Всеки велик клан сред касканите контролира флотилия от търговски кораби, а чрез тях и мрежа от търговски пунктове има малко ограничение срещу смесените бракове между клановете, което означава, че с течение на времето почти всеки каскани е свързан с всеки друг каскани и затова е добре дошъл в къщата им, независимо дали е в съседство или в далечния край на света. Те водеха трудни сделки, но също така ценяха честа над почти всичко останало. Да се прекъсне вярата с клиент или клиент или с тези малцина, прияти от клановете като приятели, е да се донесе срам не само на отговорния човек, но и на клана като цяло. В свят, пълен с пирати и крадци, те се бяха утвърдили като еталон за доверие и честни сделки. През всички тръни на живота, Бавморда, растяща сила, ги държи далеч от Тир Аслин и съседните кралства. След като тя си отиде и политическата стабилност беше възстановена, зетят на Малруанс видя възможност за разширяване. За съжаление, на път за Тир Аслин той се натъкнал на случайни кучета на смъртта. Мадмартиган и Сорша избили зверовете. Торн използвал лечителските си способности, за да спаси човека и чрез него срещнал Молрон. От тогава са приятели. Сега мисля за това е ясно, продължи Молрон, премествайки кормилото, за да донесе лодката заедно с по-големия кораб, изглежда, че те са били за къщата на Фаранс. Само кучета, Ясо и когато Молрун отговори с кимване, колко? Няма подходящ спомен. Нищо не е останало от телата без чувство за хумор. Ние сме дали по-добри сметки за себе си в скраб, това е сигурност. Те бяха след мен, каза Торн тихо, докато Молрун хвана въжето, хвърлено от палубата отгоре, за да ги задържи здраво към корпуса на Килборд. Ето защо те взеха Фаран, Рази и скрещя Молрун към другаря си, половината от дължината на лодката напред, нагоре по котвата. Да изчезваме, докато съмне след. Това той се наведе над страната и изпя серия от звуци, които най-добре приличаха на делфински мехурчета, кръстосани слай на тюлен. Лъскаво и блестящо лице веднага счупи повърхността. Двама на позиция по всяко време да кизе. Намери ми чист канал и ми кажи, че усещаш и най-малката сянка, Както желаете, сестри по-големи братовчеди консорт Лъскавата. Махагонова козина беше измазана по черепа му с блясъка на пресен лак, което от своя страна направи тъмните му очи да изглеждат много по-големи. Те бяха с размерите на дайкини, толкова удобни на сушата, колкото и в морето, където направиха своя дом. От всички раси на света, те изглеждаха най-малко амбициозни, притежаваха вместо щедро и искрено любопитство към всички свои събратя – чувстващи същества. Предпочитаха да се сприятеляват с всеки, с когото се срещнат. Ако това не проработи, те продължаваха напред. Мнозина направиха грешката да приемат, че тази черта е белек на малодушие, погрешно схващане, което продължи само докато не се сблъскаха с такъв в битка. За съжаление, в такива случаи само Уайер обикновено оживяват, за да разкажат историята и по този въпрос не говорят. Молрун спря за момент, докато се катереше над киловите лодки Гунвале, за да се протегне назад, за да помогне на Торн да се качи на борда. Защо? Той. Настоя. Същият въпрос, който си задавах през последните дни, отговори Торн. Браунитата са упорити, няма да кажат. Дай ги на рибите, тогава каква по дяволите е ползата от тях? Торн пренебрегна крясъците на протест и възмущение от различни части на личността си, както и заплахите какво ще се случи, ако някой направи такава глупост, но трябваше да се усмихне. Това беше първият хумористичен импулс, който той усети след Белега. Мразя това, всъщност, знаеки, че знам отговора, че вероятно е точно пред мен, ясно като бял ден, само че не мога да видя благословеното, кърваво нещо. Търпение тогава и сумтя Мурун, гледайки рази да надзирава детайлите на котвата, докато те теглят куката, извадена от дъното, усещайки, че течението хваща лодката му. Тревожи се твърде много за себе си. Никога няма да дойде. Торн свира мене, изкачвайки се до любимото си място на върха на главната кабина, с гръб към сигналната мачта, където можеше да се наслаждава на топлината на слънцето и да не пречи. Имаше тъпа болка в бедрата, която знаеше, че ще бъде справедлива, докато минава твърде хронична и вкоренена, за да прогони случайно изцеление, и нямаше достатъчно воля, за да направи повече. Той просто не е проектиран за толкова много ходене. Аз доведох Фарон на този свят, размишляваше той на глас. Моля за извинение, попита му Урун, макар че вниманието на капитаните беше съсредоточено предимно върху лодката му, докато той махаше на корумчията си зад себе си да запази курса си в средата на канала. Кучетата, ай, чрез Фаран, великият лов, можеше да ме последва и да ме намери, щом казваш барабанчия. Но кой би могъл да знае такова нещо? Кой наистина? Някой, който знае фактите и лицата на живота ми, както и аз самият. И може би чу да казва Рул от джоба си, с достатъчно сила, за да разбие свещена цитадела. Чух това, каза Маурун. Иска ми се да не бях. Ловувал ли си през цялото това време? Оттира Слин, Торн поклати глава. Не мисля така. Първо, мисля, че са ни настигнали и преди. За друго, прекъсна за момент, за да размишлява върху някои мисли. Те бяха твърде млади. Както и Фаран, какво да кажа, ако хвърлиш такова проклятие върху момче, ще го убиеш. Тялото просто не може да издържи на стреса. Но Фаран вече беше пораснал. Той започна да променя живота си, израствайки в мъжество, достатъчно, за да направи разликата. Това беше грешка. Ако беше малко по-възрастен, малко по-голям малко по-силен, не съм сигурен, че бих могъл да го победя. Защо не изчакаха? Изминаха десетина години от катаклизма, какво още? Защо изобщо дойде за мен? Дори не знам срещу какво съм изправен, в какво съм заплаха. Моля за извинение, господарю, попита Герин, не съвсем сигурен как да подходи към този голям, брадат главорез, свит и маниери на пират. Нямаше грешка кой командва на борда, но неформалните отношения между капитана и екипажа очевидно го изнервяха. В неговия свят нямаше място за такова небрежно поведение. Чули, че спомена Тираслин, какво е това? Свиване на рамене. Чул за това, това е всичко. На Тираслин? Торн. Не можа да скрие недоверието от гласа си. Моят сержант, обратно в Бандикур, той е там. Торн и Мурун си размениха погледи, след което отново насочиха погледа си към войника, на когото му се искаше той да мълчи. В далечния край на света израмжа Малрун. Е, сега има роувър, пътеписецът направи срамежлива гримаса и направи шоу, играйки с шпорите си. Не си отиде сам, им каза той. Беше троен век, така каза той, изпратен от краля. Защо ли, попита. Торн, търся, както и да е Нелуин, каза той най-накрая. Торн запази небрежния си тон. Кралят на Ангуин изпрати отряд от откриватели на пътя към Тираслин. На някое друго място, където това сказа, че демонската кралица бъв морда властвала, Нокмар, това звучи правилно. Чували ли сте за тези места? Мислех, че са предимно истории. Сержантът ме хвана, какво откриха. Няма крепост Тираслин. Странно, не бих казал това на Морен, без значение колко силно го притискаме изглеждаше оплашен, сега си спомням. Нито не Луин. Той ни каза, че е намерил долина и село, но от години никой не е живял там. Земята беше добра в по-голямата си част, но празна. Сякаш цяла държава се е събудила един ден и до голяма степен го направи, каза Торн. Най-вече за себе си, спомняйки си безкрайните кервани от каруци и кози и хора пеша, стичащи се към границите с толкова от техните земни притежания, колкото можеха да носят. Дори хората на Булото бяха избягали или бяха запечатали здраво своите вагони срещу всяко нахлуване. По времето, когато Хет се отправил към Тира Слин, за да види с очите си бедствието, той и неговите сладки били единствените хора, разхождащи този древен, този сержант, каза Герин. Той казал, че земята е прокълната. Не повече от всеки друг. Защо е тази експедиция? Откъде да знам, не бях там с негово кралско величество кралят, той не намери за добре да ми каже тогава. Герин отстъпи малко и им даде единствения отговор, който знаеше. Мислех, че търсят Уило, моля за извинение, каза Торн. Магиосникът на Нелоин Дончакнов. Уило увгут. Уило увгут, повтори Торн. Това е име, което отдавна не бях чувал. Познавате ли го? Герин, извика силно впечатлен. Подяволите иска ми се да го познавах. Доведох го при краля, както гласеше прокламацията, срамежлива усмивка, сякаш младият дайкини беше изумен от собствената си самонадеяност да се цели толкова високо. Моето богатство е направено. Изпрати съобщение до червените лъвове това беше кралската гвардия, подбрана от най-добрите войници в кралска служба и следователно призната за най-добрата в целия свят. Какво иска от тази върба? Попита. Торн нищо ли не знаеш? Угоди ми, възнесение. Това е честването на 13-я рожден ден на свещената принцеса Елорас, година от живота на всяко от великите владения. Той е кръстник, нали? Уило я спаси от тъмните сили, унищожи демонската кралица Бавморда, той трябва да е там това. Последното, заявено като неизменен факт, член на първичната вяра, все едно да се казва, че слънцето ще изгрее утре. О, каза Торн след това в известно очудване на собствената си. Аз забравих, отговорът е ясен като бял ден, невъзможно е да се види. Чуваше кексчетата да се смеят и не можеше да ги вини за това. Той трябваше да знае. Толкова дълго ли мина? Той. Размишлявал на глас. Предположих, че знаеш, каза Маурун. Трябва да съм. Загубих броя на сезоните. Какво знаеш за Уилу? Торн. Попита пътешественика внезапно. Рязко. Той е магиосник, каза, с извиване на рамене, сякаш това беше всичко, което Герин трябваше да знае. А Нелуин също? Да, но с цялото ми неуважение, корабен капитан, нима корабният капитан тук ви нарича Нелуин? Да, не може да бъде прав тогава. Уилус е велик, магиосник, легенда, герой. Той не може да бъде нищо като и я не казва Юнерстен, липсва ви смелост или нещо подобно продължи той бързо, страхувайки се, че ще бъде обиден. Не е начинът изобщо. Просто, очаквахте ли някой по-висок? Малрун. Предложи, почти извън себе си, задушена на слада. Е, да. Герин. Мислеше, че капитанът му е хвърлил спасително въже. Кажи му, и съска възмутена Франджиин в тръненото ухо. Той не вярва. Да повярвам на какво, попита. Дайки ни. Що се отнася до Нелвинс, аз съм толкова добър, колкото вероятно ще намерите. Уило беше Нелоин. Те трябва да са разбрали това погрешно. Изглежда, че кралят ще има много проблеми. Това е Евангелието. Не е имало празник като него, тъй като светът започна, така каза вълнението. Озаряваше младежкият тон. Това беше събитие, което той много искаше да види. Посланици, идващи от всички велики владения, дори тези отвъд тях да бъде гледка за гледане. Добре, ай, щастлив ден, войнико, намеси се Молрун. Гарисън бандикур ли си? Младият мъж се изчерви. По начина, по който текат тези реки, докато стигнем до пост, където може да се реквизира приличен ремонт, ще трябва да прекосим почти всички северни провинции, преди да се приберем у дома. Да бъде също толкова лесно и много по-бързо да ви отведе по целия път надолу в залива, Прехвърляне и на друг пакет, че да ви отведе там, където ви е необходимо да върви. Не си мисли, че някой ще се държи твърдо срещу себе си, за да прекара няколко дни в Ангуин, докато отидеш, тъй като е точно по пътя. Можеш да пътуваш с мен до Марагвай, после ще те предам на капитан. На когато вярвам, тонът му направи уволнението му ясно. Що се отнася до него, общият разговор приключи. С леко кимване на главата Герин разбра намека и събра екипировката си, оглеждайки се за място, където да отиде. Рази, обади се Малрун, виж момчетата да се настанят във форърт, покажи му кухнята и главата. В туалетната, в дрехите му. Ако беше работна лодка, нали, войнико, той свърши с младежа. Така че ще оценя, ако не се налага да ходите, стойте далеч от пътя, освен ако не е необходимо. Ако имате въпрос, Чувствайте се свободни да попитате. Както и да е, разбирайте се с нас, ще направим същото и с вас. Нямам средства да платя за такъв преход, капитан на кораб, Малон остави думите на страна. Направи ми услуга, помогна ми да спася приятел. Това е най-малкото, което мога да предложа в замяна. Махай се момче, настани се удобно. Герин трябваше да се въздържа да признае Молрун с салют, сякаш в тези няколко думи той някак си беше транспортиран обратно до гарнизонния апарат. После се забърза след половинката. Малко грубо с полицая, нали? Торн се зачуди малко по-късно в бунгалото на Мелруанс, докато се кърпеше. Той трепереше от студ, въпреки магическата си защита срещу стихиите от потапене в речна вода, която беше предимно високопланинска снежна и следователно не толкова далеч от замръзване. Кърпата за щастие беше дошла от затоплящ шкаф в кухнята. Той го обгърна плътно около себе си, докато единствената част от него, която остана да види, беше твърде космато лице и се грееше възхитително в блясъка му. Моята природа, дончакнал, надявах се, че ще ни заведеш през целия път, и асо, големият мъж си наля чаша горещ чай от колба на бюрото си, след което подаде друга на торн. Беше почти твърде горещо за пиене, и ароматизирано с лимон, и имаше по-добър вкус от това, което Торн носеше в турбичката си. В замяна Торн ровил в турбичката, докато не намерил остатъците от сандвич, все още пресни, както когато го пъхнал в турбичката, и в началото осъзна, че не може да си спомни кога е било това. Отчупил парче за молрун, по-малко за Франжан и Рул, запазил останалото за себе си. Домати и сирене, слента от мариновано месо, ароматизирани в босилек от собствената си градина. Ком беше културата, която винаги го подлодяваше, помисли си той. Той процъфтявал в богатите си дъна и в добри години бързо растял по-високо, отколкото можел да стигне за жътва. Той поклати глава. Не можеше да прогони спомените, както и болките, но се беше вкопчил жестоко в пренебрегването и на двете. Малрун говореше. Той реши да се съсредоточи изцяло върху това. В странно настроение си, Барабанчия, какво трябва да означава това? Не е това, което казва. Не мисля, че съм виждал такова чувство за хумор от подяволите. Мисля, че беше когато се срещнахме за първи път. Десетина години и повече. Достатъчно близо. Как така, Ясо? Ти си жив, Тапако. Горета, долу, навън. Има изкрящи очи. Страст към теб. Кажи ми истината, Торн Барабанчия. Това е гледка, която си струва чакането. Спри, говоря сериозно, човече. Знаеш ли, след катаклизма беше като разходка с призрак. Формата на живота, малко от функцията. Скъпоценна малка душа. Може би когато има изцеление, но никога повече. Никога не съм виждал някой да изгражда толкова силна стена около себе си, той. Въздъхна със сърдечен порив на дъх от лице, мрачно от съчувствие, и тъга разбира се, не съм виждал никой да изпитва такава болка пауза за подчертаване. Нито страх, толкова ли е зле, не ми казвай, толкова лошо. Изцеленията разбиха тази стена, ясо. Първо коня на кавалерията, после самата земя около белега. Не мисля, че някога съм използвал толкова много сила преди. Или е трябвало да дам толкова много от себе си. Залогът беше твърде голям. Не можех да се сдържа. Каквото и да е mm -hmm. честна сделка, поразяваме. Лековете болните, сами, всичко в движение, те бяха най-скъпите ми приятели. Трябваше да има начин да ги спасим. Мейхап беше, но не го знаеше, това е всичко. Няма престъпление, Драмхелър, дори срам. Не очаквам Юнгун на първия си круиз да усети вкуса на дивия вятър, нито как да се справи с него. Нито измамна сделка, нито как да я опазим да не се обърка. Работата им е да гледат как се учат, и магиосниците също. Ако това беше достатъчно добро, макар че небрежно движение на китката изпрати шилото от ръката му на масата пред трън, с достатъчно сила, за да потопи острието на инч дълбоко в полираната му повърхност, ако толкова много приятели, тогава на всяка цена се присъедини. Очевидно не съм единственият в рядко настроение. Напоследък не е толкова рядко. Бъди част от света. Торн, или намери някой по-подходящ. Приятелите ти се нуждаят от теб. Продължавай. Има аромат във въздуха Барабанчия. Опетняване на реките, където се допират до залива Ангуин. Идват неприятности. Тези проклети хрътки са част от него. Торн протегна чашата си за още едно питие и не каза нищо. Ако не беше атаката срещу Сагинак, продължи Молрун, отваряйки задната врата на кабината и излизайки на палубата, Облегнат с кръстосани ръце на покрива на кабината, за да удари привидно небрежна поза. Като гледаше, Торн видя как капитаните се взират в единия бряг, после в другия, после във водата пред него. Дори и най-малките вълнички хващаха окото на големия човек. Всяко движение трябваше да бъде оценявано с интензивност, която обикновено е запазена за война. Планирах да дойда за теб по всякакъв начин. След това затворете станцията. Няма ли повече печалба от това? Едва ли. Всеки сезон е по-добър от предишния. Въвеждам всичко. Всичко. Страх те е. Малрун изглеждаше искрено изненадан. Тази мисъл дори не му беше хрумнала. Да, каза той с просто признание. Не мислех, че това е възможно. Не си гледал. И когато Торн поискал още, вятърът се променя, всеки с малко съзнание може да го усети. Всички тези глупости за Елора Данан, той се усмихна, но нямаше радост в изражението му. Аз не съм по-различен от онези хора, които избягаха от земята си, след като Тир Аслин беше унищожен, с изключение на това, че не чаках бедствието. Нямаш ли вяра в свещената принцеса? Работещия човек вярва в това, което може да види и до което може да се докосне. Знанието в главата му, умението в ръцете му. Аз съм моряк. Познавам морето и познавам небето. Аз съм търговец. Познавам стоките. Им главен оми клан. Това означава най-вече, че познавам хората. Научих през последните месеци, че не мога да вярвам на нищо от това. Ако се задава такава голяма буря, барабанчия, искам хората ми да се махнат от нея. Заведи ги на безопасно пристанище, докато не отмине, а ако няма безопасно пристанище, молете се най-лошото да ни подмине. Тя е момиче, нищо повече, прекарала е целия си проклет живот в кулата, която кралят е построил в Ангуин, излизала е, когато е удобно за държавни поводи и други подобни. Познавам бурите, приятелю, и корабите, с които избирам да се изправя срещу тях. Тя може да изглежда добре, барабанчия, добра и славна като изплетено злато, но не бих разчитал на нея да ме види през залеза на вятъра, глава трета. В целия свят, както Герин каза на Торн с непростима гордост, няма по-хубав град от Ангуин. Разбира се, Маурун призна, че няма по-добро пристанище. От океана на залеза минавате през Кингс Гейт, между две извисяващи се брегове и в залив, който мнозина считат за малко море само по себе си. Дълбоки води в продължение на близо 100 мили нагоре и надолу по крайбрежието, зад крайбрежната верига и на 20 мили във вътрешността. Три големи реки направиха своя край тук, една над портата – Другите по-долу, позволявайки лесен достъп практически до целия континент на запад от гръбначния стълб, и поради дълбочината на водата в залива, нямаше проблем с тиня. Каналите останаха чисти и стабилни в течение на един сезон. През целия човешки живот. Вход към сушата и океана. Тук е било естествено място за търговия. Там са създадени селища от зората на паметта. Като дайкините са просто последните, които засаждат корени и потапят основи. Лесно дози на градове, нови и стари, големи и малки, живи и отдавна мъртви, бяха разпръснати из залива, както и повече села, отколкото можеше да се преброи, но едно тяло все още можеше да хвърли Орлов поглед към брега във всеки един момент и да открие участък земя, толкова девствена и девствена, колкото в деня, когато беше направена. Ангуин беше мястото, където всички елементи се събраха. Кръстен на древната крепост на легендата, разположена на противоположния нос, градът се възползва от много по-лесен достъп както от земя, така и от вода, едната до рангистия южен полуостров, образуван между залива и океана, а другата през леко наклонена брегова линия, гостоприемна за плавателни съдове от всякакъв размер. Същото не може да се каже за съперника му. Северния полуостров. По-дива, далеч по-елементарна обстановка, където скалите се издигаха направо от водата, като крепостни стени, отвесни, отблъскващи скали, които се изкачваха на места по-добри от хиляда фута. Беше гъсто залесено, старо и свещено. Дърветата бяха страховити като земята, на която стояха. През тази пустош не е имало направени от човека пътеки и рядко се е давало разрешение да се следват съществуващите пътеки. Хората там, никой от тях не беше човек, обичаха уединението си и не проявяваха особен интерес към делата на блъскащите. Шумни дайкини дошли напоследък от другата страна на пътя, което от своя страна дава ефективен контрол над Гейт и Бей на суверена на Ангуин. През поколенията кралското семейство използва това предимство, за да изгради състояние на ненадминато богатство и власт известно в царствата на Дайкини от тази страна на света. Наричали себе си върховен цар на земята и морето, но ако някой смятали, че това високомерие, никой не го оспорвал. Торни и спътниците му бързо преминаха надолу по реката, справяйки се по-добре за седмица, отколкото Герин на кон за три. Кавалеристът се оказа любезен спътник. В рамките на един ден той доброволно се занимаваше с странни задачи. Можеше да бели картофи, както и всеки от екипажа, и трябваше да получи инструкции само веднъж. И Молрун нямаше намерение да откаже предложението за допълнителен чифт, обучени очи на Караула. Капитанът държеше лодката си в средата на потока по цялото горно течение на реката, докато те не преминаха разрушения търговски град Сагинак. Той също не пусна котва през нощта, но вместо това се довери на Уирна да действа като пилоти и да пази лодката от заземяване. Торн се възползва от пътуването, за да сложи ред в собствения си дом задача, която е добре дошла както за другарите му, така и за самия него. Това беше отдавна закъсняло. Брадата беше първата, която си отиде, гледката на голи бузи и брадичка беше начало за него след тяхното десетилетие и повече под прикритие. Имаше в дълбнатини, които той не си спомняше, но също така и сила на подлежащата костна структура която също беше нова за него. Косата му той реши главно да остави на мира, с изключение на добра подстригване, за да подреден дължината си и някои сериозни редовни четка, за да изработи безбожен бъркотия от възли и плетеници. Той запази и плитките в памет на един изгубен приятел, тъй като есенното отцветяване на косите му беше за другия. И за пръв път от тази, която му се струваше стара, той се усмихна, честно и искрено, на спомените си за тях не беше от битките, които си спомняше, сам в бунгалото на Мелруанс. Вечерният бриз накара лодката да скърца и да стене, напомняйки му за малкото грохтене и стонове, които един старец прави, опитвайки се да се настани удобно в леглото за през нощта, реката гърмеше покрай тях. Кил и Рул избиха малък съскащ будилник зад тях, за да отбележат преминаването им. Това беше техният смях, който дойде най-лесно за него, радостта, която всеки изпитваше в заплитането си с другия, изпитвайки остроумието си, толкова ентусиазирано и радостно, колкото правеха уменията си с мечове. Мадмартиган беше скосън по-добър с острието, но Сорша нямаше равен на кон. Той можеше да танцува, но тя имаше начин с песни, които можеха да запалят стая с страст или да разбият сърце. Неговата личност блестеше с такава пламтяща решителност – че в него нямаше място за сянка, въпреки че Торн знаеше, че тя е там, сянката в душата на Сорша обаче беше очевидна за всички. За аутсайдерите те изглеждаха като полярни противоположности, без абсолютно нищо общо. Торн знаеше по-добре, че всъщност те са най-сродните души, изпълнени и цялостни от любовта, която намериха един за друг. Между тях не е имало само щастие, а радост. Ужасно му липсваха. И все пак, гледайки спомените им пълни в лицето, след толкова дълго отричане на съществуването им, той откри това, което трябваше да осъзнае през цялото време, че те наистина не са изчезнали. Тази нощ той ги сънува, както и Кая и децата, и заспа по-дълбоко и по-спокойно от последния път, когато ги видя. Както бе обещано, Малрун ги предаде в добри ръце, близък, братовчет, един от старшите капитани на своя клан. Слабият вятър и бързото течение направиха този последен етап от пътуването им от разклонението на Марагвай, спокойно ехо на първия. Странно е, че само един вир работеше с тази лодка. Млад мъж, еквивалентът на Геринс, реши Торн, на имерин таксеманин, и Торн отбеляза, че другите от неговия вид мореплаване са все по-малко и далеч във водата, когато се приближават до залива. Браунитата видяха как той и с рангът на уайр на кораба Руанс който заемаше поста на втори помощник, капитан разговаряха, докато Торн и Герин се движеха от една лодка на друга. Разговор, прекъсван от кос погледи в посока на тръните. Нямаше как да попитам за какво става въпрос. Докато браунитата съобщиха какво са видели на Торн, двете лодки вече се бяха разделили, а след това Рин се отдалечи от Нелоин. Той обаче беше винаги наблизо и Торн подозираше, че винаги го наблюдава естествената поза на Ринс беше да стои леко прегърбен върху себе си, като по този начин беше трудно да се определи нещо повече от усещането за истинската му височина, която Торн предположи, че също е от парче с Герини. Лъскава, лъскава махагонова козина, еднакво замаскирана форма и сила. Той имаше човешко разположение на крайниците, макар и не съвсем в човешки пропорции, най-забележимо за живи, търсещи очи и пръсти, които да съвпадат. Мнението на Браунис беше, че той е толкова естествен джепчия, колкото и те, макар че разбира се, по никакъв начин не им е равен. Той не носеше никакви оръжия, които Торн можеше да види нито дрехи. Единственото му украшение беше чанта, хвърлена небрежно от рамото му и през тялото му. За него нямаше много обем, дайки ни скрои, далеч по-внушителната фигура Норин се носеше с лекотата на обучен пловец на разстояние, силата му беше съсредоточена в раменете и краката му. Той си беше от дома, в покривите или на палубата, както във водата, което говореше твърде много, и неговият повърхностен въздух на безумие опровергаваше една фундаментална зрялост, която далеч надминаваше годините му. Ролята му на борда беше на обикновен моряк, но от мярката, която Торн бе взел от него, Торн щеше да го приеме за капитан или помощник. Нелвин само пита от реката и редовно подушваше бриза със собствените си ноздри и орлите, за да е сигурен, но не откри нищо от покварата, за която Молрун бе говорил. Това го притесняваше. Нито за миг не се усъмни в думите на приятелите си, нито в чувствителността на големите хора. Липсата на Уирн беше доказателство и за двете, но в абсолютно изражение собственото му съзнание беше далеч по-голямо. Петното за Молрун Трябваше да е като смрат за Торн, но не усети нищо. Те смятаха, че лодката е голяма, но нямаше сравнение между нея и способния на океана Дромонт, на който се намираха сега. Три пъти по-голяма от дължината на плавателния съд с мелруони, измествайки стотици тонове в сравнение с тази на Моруновики и Логари, всяка от двете мачти, поддържаща огромно триъгълно латинско платно, чието дворове сами по себе си бяха по-дълги отколкото мачтите бяха високи, тя беше построена така, че да носи огромна тежест на товар през най-бурното море. Линията на корпуса беше извита като сабларско острие от елегантно грапавия нос, построен близо до водата, до надвисналия замък на стъблото. Тук, както и на реката, те обикновено служиха в множество възможности. Те действаха като пилоти, наблюдаваха капризите на вятъра и водата, предупреждаваха много по-рано за бури, които биха могли да застрашат кораба или да го предпазят от спокойствие. Те се погрижиха да поддържат корпуса чист от ръкообразни и друг морски растеж. Те са неразделна част от защитата на корабите и тяхната по-голяма от дайкините сила ги прави Божи дар, когато става въпрос за препускане на товари. Водата е била техният елемент толкова, колкото и касканите, където единият е живял, а другият е изкарвал прехраната си. Най-умният ход, който двете нации са направили, е да изкуват вековния съюз между тях. Капитанът на Дроманц, Морак, бе моряк още от времето, когато бе достатъчно голяма, за да ходи на палуба. Познаваше залива по-добре от стаите на собствената си къща, едва ли е изненадващо, чу Торн да мърмори съпруга ти. Тъй като прекарва повече време на проклетата вода, отколкото у дома. Но липсата на Уирн я бе направила нетипично раздразнителна и предпазлива. Всеки, освен Молрун, беше попитал, казала тя на Торн, Итнаха чакаше нейните. Квадратни черти на островитяните биха били считани за обикновени от онези, чийто единствен интерес е козметичният. Слънцето и морето бяха оформили кожата й, което парадоксално правеше изумрудените й очи да блестят още по-ярко. А годините на упорита работа в най-лошите метеорологични условия бяха оставили следи, които никакъв Грим не можеше да скрие. Благодарен съм, той хвърли костите, събраги. Мина цяла вечност, откакто се прибрах тя. Имаше предвид архипелага Каскани, разпръснато от назъбени подводни планини, които започнаха два дни трудно плаване по брега и се простираха отвъд ледените земи в далечния север твърдата страна роди свирепи хора, роувари и нападатели, уважавани от всички области и плашещи се от повече от няколко. Много закъснели посещения. Маурун каза почти същото, още. Едно разтърсване на костите в ръцете му. Още едно хвърляне върху полирания тик на покрива на кабината, на който седяха. Нямам неговия усет за наблюдение в буря, но отрано се научих да следвам примера му. Ще мина през вратата със слънцето. Кога ще се върнеш? По-добре ме познаваш. Благодарение на тях имате предвид. Той, завъртя кост между палеца и показалеца си, отново ги разтърси. Не означава нещо благословено. Дамите на късмета на пазара, всички казват различни мурак. Се усмихна и му каза колко много вярва в подобни уверения. Великият Олдуин ми ги даде. Той беше истински магиосник, шаманът на нашата долина. И за него не означаваше нищо но те изглеждаха впечатляващи, когато трябваше да подкрепи едно или друго изявление. Фалшиви са, нали? Короната прави ли краля повече или по-малко монарх? Силата идва отвътре, казваше ми той. Понякога носителят се нуждае от талисман, за да го фокусира, като пръчката на черлиндре. Други, това е публиката, която се нуждае от нещо котва за тяхната вяра, те по-скоро гледат на тези малки парченца, отколкото на магиосниците си. Той има инструментите. Усмивката на бодлите съвпадаше с нейната. Той трябва да си знае работата. Веднъж видях един човек, който носеше най-хубавия комплект от стомана. Острие на чудо, оформена броня, която му даде тялото на Бог, сложи този меч в ръката му, той не можеше да намери стената на плевнята отвътре, за да го повреди. И все пак най-добрият рицар, който някога съм познавал, и най-добрият приятел, който намерих в клетка за гарвани, аз, не Луин, харесвам свят, в който нещата са такива, каквито изглеждат. Не по-малко от едно, капитан. Къде се забърка момичето ти във всичко това, а? Торн погледна нагоре и отново, внезапно осъзна, че очите на Ринс не са за първи път по време на пътуването. Змеят слушаше повече, отколкото говореше и гледаше повече, отколкото слушаше, напомняйки на трън смущаващо за себе си когато говореше, всичко беше повърхностно, повърхностно и за ефект, главно за да накара хората около него да се смеят в истината, той каза много малко. Погледът им се срещна Ирин, се насочи към главата на мачтата, очевидно поемайки ролята на наблюдател, като че ли това е било намерението му през цялото време. Грацията на котка промърмори трън, не без някакво възхищение. И два пъти самообладанието, Карате да искаш да ги убиеш за известно време, отбелязва Морак в частично съгласие. Добър екипаж, добър товар, заслужаващ заплатата си, но все още само моряк, фрилансър, както. Морак го каза, това беше мръсна дума. Никога не остава на един кораб достатъчно дълго, за да си направи подходящо място за себе си. Работи, когато си иска, което е много рядко. Майсторите и приятелите не трябва да са по-постоянни като добър екип той има твърде много страст към пътешествията в душата си след. Това без ритъм или пауза. Ти никога не отговори на въпроса ми, барабанчия, за твоето момиче, акцента. И произведе дума, звучаща повече като гел, не, не съм, но. Капитанът нямаше намерение да приеме не като отговор. Тя е легенда това. Предизвика груб коментар. Дозина царства, повелители на кораби, от плът и дух, слънчева светлина и воал, смъртни и безсмъртни, всички претендиращи аспекти на този живот, този глобус за свои собствени. Винаги е било така, нелуин. И какво от това? Някои раси остаряват, други израстват. Започваме да се тълпим един друг. Светът е голям човече, вие говорите за реалност, имам предвид възприятие. В бароните чувате оплаквания от твърде много дайкини сред дайкините, защо хората на воалите настояват да поставят клетки за границите на нашия живот. Малрун каза, че във въздуха витая смъртта на промяната, която плаши хората. Твърде много. И той се усмихна без чувство за хумор. Хвърлят кости и вижда само кости. Едно младо момиче, пласкане на челюста и към все още отдалечения силует на ангуин, доминиран от игла, с плосък връх на кула, ще промени ли нещо? Според пророчеството, което е добре, ако приемем, че това е договор, с който всички страни се чувстват обвързани, той чу, но всъщност не слушаше. Беше време за сеидба, в паметта, най-трудните дни от годината, които го виждаха да става преди зазоряване, в леглото доста след зале слънце, да работи с плуга си нагоре по една бръзда и надолу по следващата, да обръща земята, да сее семена. Част от него желаеше нарастващата му сила, да може да свърши тази работа за него или да осигури семейството си без никаква работа. Истинско изкушение помаха и из с ръка, изговори правилните думи и напълни къщата с злато, достатъчно да издържи десетки животи. И захвърли всичко това. Той си спомни мърморенето, покрит с мръсотия и пот, докато размаха плуга, за да последва прасето, което го издърпа. Беше късна вечер, нощта на катаклизма, макар че кой тогава щеше да знае. Луната се смаляваше, докато той седеше под сянката на едно дърво край къщата, мускулите му бяха твърде напрегнати и уморени, за да го тласнат вътре, когато погледна нагоре, за да открие високия Олдуин, който стоеше зад него. Не мислеше, че старият Нелуин може да се движи толкова безшумно, нито че може да бъде хванат толкова неподготвен. Вие не сте отишли в тираслин, каза Олдуин без предисловие имаше предвид за рождения ден на Елора Дананс. Не, вие сте поканени, имам отговорност и помахване. С ръка, за да обхване полетата му. Магиосник ли си или фермер? В каната имаше малко бира, но нямаше нищо за ядене. Торн наля чаша на Олдуин и го покани да седне. Беше прекрасна нощ, небето спиращ дъха гоблен от звезди, сводът му по-претъпкан, всеки блестящ по-ярко, отколкото някога е отбелязвал. Въздухът беше топъл, без да е страстен, подквасен от нежния бриз, който носеше със себе си безброй аромати от градината на съпругата му край къщата и гората отвъд. Аз съм това, което съм, каза най-сетне той, защото макар да знаеше в сърцето си, че е единият, той отказа да приеме, че това означава, че вече не може да бъде другият. А? А Олдуин мъдро кимнал, Значи, адвокат, толкова ли е важен отговорът? Ако не си верен на себе си, как можеш да бъдеш верен на силата си? А отговорността, която идва с него. Аз съм истински. Ти си кръстник на Елора Данан. Бях съпруг и баща много преди това, когато беше фермер. Не магиосник. Какво търсите тук? Какво искаш от мен? Олдуин вдигна парче плат беше протрито по краищата, като нещо, което е било откъснато недовършено от такачния стан. Докато Торн гледаше, нишките сякаш се разкъсваха една от друга, разплитаха се пред очите му и избледняваха, докато всичко, което остана в ръката на Олдуин, се превърна в празен въздух. Тъканта на нашия свят вече не издържа, беше тихото изявление на стария Нелвинс, нашият свят, млади магиоснико. Светът на творците и творците. Износва се, разкъсва се, престава да съществува в. Гласа му имаше глухота, сякаш Олдуин бе погледнал в бездната, за да види нещо толкова ужасно, че не можеше повече да го изрази, отколкото да го разбере, освен в неясни, косвени обобщения. Защото дори да се опитаме да направим това, би било повече, отколкото който и да е жив ум или душа биха могли да понесат. Ние, нелуин, сме малък народ, заемаме много малко място. В земята или в схемата на нещата, доволни да не вредим, с надеждата, че същото ще ни бъде върнато тонът. На Олдуин опустошеният характер на очите му показваха страха му, че тези дни са отминали. Ако това вече не е достатъчно, за да ни защити, тогава нямаме работа да правим това място наш дом. Какво казваш? Фермерът си има своя път, магиосникът друга. Всеки предлага своята радост, всеки иска цена защо ми казваш това, аз направих своя избор, знам Олдуин. Се наведе, за да потупа леко ръката си и я дръпна назад, близо до тялото си, сякаш е бил осветен от открит пламък. Исках само да ви напомня. Съжалявам, каза той в края на краищата, като обаждане от къщата разсеян торн. Жена му, загрижена заради късния час, иска той да дойде на вечеря и да си легне. Когато погледна назад, той беше сам, без нищо, което да маркира присъствието на Олдуин, освен парчето плат, което държеше. На него нямаше никакъв белег, той държеше перфектна кърпичка от фино и стъкан памук, подгава спретнато затворена, украсена със собствения му сигил. По-късно същата нощ в небето избухна толкова голяма експлозия, че цялото село мислеше, че светът е свършен. Странни светлини, свирепи ветрове, гледка, която никой няма да забрави. Торн не видя нищо. Минути след като се събуди, сърцето му бе пронизано от болка, толкова силна, че беше сигурен, че ще умре от нея, която разтягаше челюстите му толкова широко, колкото биха стигнали, и белеше устните му като обезумял звяр. Не издаваше никакъв звук, дробовете му бяха парализирани и замръзнали като сърцето му. Той също не можеше да се движи просто седеше изправен от на леглото си с широко отворени очи и лице, изкривено в чудовищна маска, като вида, който децата правят за обитаване на трикове или лакомства. Кая сгушена близо до него, не знаеше нищо за това, дори когато хвърли завивките и се запъти към прозореца, безграциозен като древен. В утринния здрач се долавяше лек, остър танк, който караше мъглата от реката да прилича повече на дим от някакъв голям огън. Знаеше, че Тир Аслин си е отишъл, толкова сигурно, колкото и факта за собствения си живот. Той знаеше, че приятелите му са загубени за него, както знаеше, че скоро ще бъде и семейството му. Великият Олдуин го посрещна на вратата. Всички се страхуват, каза старият Нелуин като поздрав. Освен мен, отвърна от И това е защото те все още не знаят. Усещаш ли? Земята. Лицето. Му работеше, докато се опитваше да обвие думите около понятия, които бяха много по-обширни, отколкото бяха предназначени. В името на всички благословени сили, тя е толкова наранена, че дори не може да крещи. Нито пък ти. Какво стана? Олдуин наведе глава. С набити пръсти, които обработваха заплетените плитки на брадата му, сякаш бяха маниста за тревога. Не знам, призна най-после той, и се радвам, че съм от него. Трябва и... Тогава със същия вцепенен глас, с фалшивото спокойствие, което означаваше, че болката и скръпта все още не бяха настъпили. Трябваше да съм там и добави още гробове към гробището. Сега има достойна амбиция, трябваше да съм там гласът, му се разколеба, превръщайки се в този на ученик, който се извинява. Просто реколтата отне повече време, отколкото си мислех. Знаех, че другите ще разберат, надявах се и Елора да разбере, прекрачил прага, загледал полята си, дърветата, които ги обграждали от едната страна, реката, която правила същото от другата страна, къщата, която била в центъра на обстановката и вярвал до този момент животът му. Мислех, че това е сън, каза той, след като напълни дробовете си с въздух, който имаше вкус на вкусно сладко. Погледна назад към учителя си. Бях в Тир Аслин с нощи. Яздих там на гърба на дракон. Мислех, че това е сън, повтаря той. Те представляват най-великата сила, която драконите правят, квинтесенцията на всичко, което е магия, каза Олдуин. Да видиш някого, това е или най-голямата благословия, или проклятие, трябва да тръгвам, каза Торн. Не дойде от другия и в сенките на утринния здрач, той вече не изглеждаше стар за трънливите очи, а вечен. Сякаш някаква първична сила на природата внезапно бе станала плът. Не си, носи отговорност. За огнището и дома, преди всичко, това е начинът на Нелуин. Ние сме малки хора, живеем малък живот, работим малки магии. Не мога да мисля така. Нашата сила е нашата общност. Аз имам, започна Торн. Предполагам, че съм. По-широка визия за това, какво е това общество. Драконът ми показа истинското лице на света, обясни той. Неговият свят не е нужно да е твое. Как мога да се отрека от това, което очите ми са видели? Какво са научили сърцето и душата? Приятелят си е приятел. Обръщам гръб на един, обръщам гръб на себе си. Благородни чувства. Те ще ви струват скъпо, те вече имат. Трябваше да се задоволиш с триковете в салона. По-добре никога да не съм се раждал. Аз съм магиосник, устата. Му работи няколко минути по-дълго, но нищо не излезе. Той каза всичко, което имаше да каже. Семейството ви ще бъде в безопасност, не трябва да се притеснявате за това, когато. Торн зададе следващия си въпрос. Олдуин вдигна ръка за тишина. Най-добре е да не знаеш как или по-рано. В твоето невежество е нашето светилище. Старият Нелуин протегна ръка, колан с две големи турбички, комплект за пътуване страни плюс чанта, пълна с дрехи. Торн не можа да не хвърли един поглед през Рамо, обратно в къщата. И с него почти изпрати мисъл към жена си, за да я призове до себе си за последна преградка. Фермер ли си или магиосник, Олдуин, го предизвика и в гласа му нямаше нищо нежно, нито пък милост. Ако единият, тогава обвържи съдбата си с нас. Приемете модела на нашите начини, както винаги са били. Не, вие нямате място тук думите. Му имаха силата на ритуално произнасяне, а образът му на съдия, произнасящ присъда. И колкото повече се бавиш, толкова по-голяма е опасността за всичко, което ти е най-скъпо. Кажи им, че ги обичам, каза Торн, като взе колана. Ако не помнят нищо друго за теб, млади магиоснико, това ще остане завинаги, проклети да са очите ми, чу той шумно от Герин, за да разбие фантазията си, стон, който примесваше очудване и неверие. Той примигна бързо, очите му преливаха от сълзи и беше мълчаливо благодарен, когато едно от сладките притисна кърпа в ръката му. Той знаеше, без да гледа, че това е квадратът, който Олдуин му беше дал и сметна, че му подхожда, докато бършеше бузите си и издухваше носа си. Той никога преди не бе поглеждал тези спомени. Беше заключил цялата част от живота си, мислейки, че като ги отрича, може да отрече и случилото се, или поне да притъпи ужасната болка. Той отвори тази огромна празнина в сърцето си и я използва като яма за буклук за всички части от себе си, които чувстваше, че не може да понесе, игнорирайки факта, че времето го превръща и той гние. Както Молрун бе пояснил, той се самоубиваше вътре в себе си, докато преминаваше през движенията на съществуването, с крайната надежда, че смъртта може някой ден да го завладее напълно. Да изгради около себе си такива стени, че нито приятел, нито сила да могат да му навредят. Представете си изненадата му, когато откри, че болката може да бъде понесена и че с нея като баланс идват спомените за радост. Не само бях луд, промърмори си той. Аз бях глупак а ние хей възкликна Франджин. Бяхме свидетели и на двете. Животът ми е завършен. За какво говори Герин? Преди да успее да отговори, Морък извика дайкините. Здравей, войнико. Тя говореше тихо със същия обем, използван стран до нея. Но Герин, през целия път през палубата и взирайки се в приближаващия бряг, штракна с глава наоколо, сякаш беше риба, която здраво се е закачила за въжето й. Госпожо, не знам как е на кон, но когато яздиш вълните, внимавай с думите. Има достатъчно сили, за да чуе такова проклятие и да ти даде каквото поиска отец. Въпреки, че не е това, което искаш, сили, които смятах за твърде големи, за да се занимавам с думите на смъртен, помисли си, Торн. Ай, така че използвах себе си. Но ще ти кажа, приятелю, че има дивак, който не обича нищо, което диша Торн. Не усещаше никакво специфично значение на термина, който използваше. Може да е било сила или човек. Всичко, което имаше значение за Морък, беше, че това бяха неприятности. Голямата жена поклати глава. Мога да се справя с всичко, но не и със собствените си нерви. Кажи ми кога е безопасно, ще ти кажа кога ще се върна. Харесва ми свят, в който нещата са такива, каквито изглеждат той и отвърна със собствените си думи. Е, Бъко, каква е тази врява? Тя поиска от Герин, който се превъплащаваше в името. Защо говориш така? Тази колона от кон по крайбрежния път, те ли са, които си мисля? Да, каза му Морак, въртейки цяло множество негативи чрез тази единствена дума. Грамотевичният здачи, тук, Торн, отбеляза сухо. Тези дни изглежда всички са далеч от дома, Чу ги, аз съм. И Герин продължи да покаже това, което знаеше. Те градят от равнините отвъд стълбите към небето, три големи реки, определят залеза, както е известен този край на континента, както и две планински вериги. Едното беше континенталното разделение, където Герин бе открила трън. Макар, че покрай брежието, по крайбрежието имаше по-малък ареал, създаващ впечатлението, че преди времето когато светът все още не се е установил в окончателната си форма. Чудовищна вълна се е хвърлила към брега с такава сила, че земята е била избутана назад в струпа на бъркотия, за да образува бариерна стена от върхове на фаланги. Последният и най-величествен обаче вървял в обратната посока, перпендикулярна на наделението по слънчевия път от изток на запад и бил наречен стълбата към небето, защото върховете им стояли твърде високи, и горди, за да се повярва. Най-голямата река в света, легендарната Гилабрай, извира от сърцето й. В страна с такива естествени суперлативи не е чудно, че расата на войните, които претендират за родното си място, не считат за равни нито един от тях. Кордин Тистори, продължи Герин, те нямат истински дом. Родени на коне, те живеят с това, което не могат да носят повече. Когато грамотевицата язди, тя оставя опустошение като своя пътека. Завърши той официално. Носят орлови пера, барабанист. Анелов глас разцъфва внезапно в ума на бодлите. Тонът ти беше студен, съзнателно лишен от всякакви емоции. Има и други, които познаваме, Анеле. Отговори той с мълчалива реч. човиковете й, изтънени от вятъра и разстоянието, защото беше толкова висока и още по-страстна заради това скръп и гняв, събрани заедно. Той видя проблясък на движение, не повече от тъмна точка, наистина срещу лазурния навес на небето, няма начин да види подробности без далеко гледа си. И когато се опита да се премести в съзнанието й, той се оказа силно блокиран. Той скочи на крака и забърза към носа на Дромонц, като никога не откъсваше очи от орела, като се надяваше другите да се махнат от пътя му смътно си спомняше за лек сблъсък с нечи и задник и за лекото разпръскване на ругатни, но всъщност не му пукаше. Вниманието му беше съсредоточено изцяло върху Анеле, докато тя стискаше криле към тялото си и се навеждаше към брега. Тя атакуваше като сокол, само че беше с размерите на дайкини, с сила и скорост, които да съответстват. Един приличен крайник на крилата й можеше да чупи кости, и тя можеше да размахва ногтите си толкова ефективно, колкото един воин може меча си. Торн насочи вниманието си към брега, мислите препускаха през каталога от опции за маневра, която всъщност нямаше да влуши нещата. Но когато той хвърли своето прозрение към групата, той намери себе си отскочи отново. По дяволите, той дишаше в изумление. Те имат щитова стена, помисли си той, и то дяволски добра в сделката. Не се съмняваше, че може да го щупи. Той също така не се съмняваше, че актът ще привлече повече внимание, отколкото е готов да се справи в момента. За щастие, този частичен контакт му даде поне приличен поглед към лицата на състезателите. Видели са орела, чули са плачеи, гледали са лудото изпускане. Лъковете вече бяха в ръка и стрелите бяха заредени. Групата се разделила на три отделни части, всяка от които се движела плавно една от друга един от тях щеше да понесе тежеста на атаката на анелите. Те щяха да вземат жертвите и по този начин да оставят на другите ясен изстрел към нея, когато тя спря и се отдалечи. Колкото и силен да бил орелът, той бил и най-уязвим при изкачването, побеждавайки гравитацията. Ездачите вече празнуваха своя триумф орлови пера навсякъде. Те се справиха без Бастиан. Той и Анеле се бяха чифтосали млади и се бяха чифтосали за цял живот, и нямаше намерение да я загуби. Той разпери крилата си толкова близо пред нея, че на всички, които я гледаха, им се стори, че няма как да избегнат ужасния сблъсък, който би хвърлил и двете птици във водата. И все пак тя просто хвърли широко свое крило и се сгуши около него в брутално стегната опора. Точно това е имал предвид Бастиян, защото маневрата не само е отнела значителна част от скоростта и нагмуркане, но и е оставила да лети на ниво, отдалечавайки се от брега. Чакащите полицаи никак не харесаха това. Някои пробвали късмета си със стрели. Нито един не се доближи, макар че когато Герин вдигна шум около бягството на орлите, малък залп отлетя към морък Дромонт. Един болт удари дома, точно в края на пътуването си, успявайки да закачи главата си в парапета в обсега на Торн. Копелета ръмжеше, Герин и после, много по-силно, проклети копелета, всички. Ако не се противопоставяш на хората, каза Торн, те са по-малко склонни да хвърлят неща, не се плашете от такива като тях. По-глупав си тогава. И без това не говорим за страх, а за уважение трън. Вдигна болта. Айран дърво, плътен роднина на дъба, идеален за пикестафове и арбалети. Широк болт на Буткин, предназначен да проникне както в бронята, така и в пощата той отбеляза бодли на произволни места по точката, за да разкъсат плата, влизаща в. Нищо не може да се сравни с щетите, които би нанесъл, когато бъде премахнат. Кризата е в миналото, каза му Морак, докато се връщаше на кърмата, и двамата гледаха как орлите си проправят път към височината, като Бастиан се уверяваше, че се държи между своята половинка и бъдещите й цели. Макар, че ако съм съдия по дяволите, ще се радвам да се присъединя към вас, те убиха, каза Торн, позволявайки да се прояви част от собственото му възмущение. Те знаеха как, има ли са практика. Тя можеше да види всичко това. Анит направи на метало по дяволите на калайджиите. Штури времена, барабанчия. Те засягат всички ни по начин, който не можем да си представим. Ако кралят донесе подобни на тях, мрачен ръб на брадичката и към брега, където се бяха образували отново и сега ги крачеха, за скъпоценното си празненство, ще се радвам да видя гърба му на скъпоценния му ангуин, като да плуваш в яма за акули. И ако са дошли сами, не казвайте кое е по-лошо. Барабанчик. Да, Бастиан Тонът. На орлите беше напрегнат, сякаш крещеше посланието си по средата на битка. Какъвто вероятно е бил случаят. Ще заведа Анеля през портата в горите на Стария Ангвин. Има стари гнезда, добър лов и ярка вода, и ще ви чуе, когато ви се обадя. Анеле, добре ли е? Чу зловещ Кикот. В най-добрата бойна форма, която съм виждал. Никога не съм я виждал толкова разстроена. Тези два крака като нас за техните стандарти. Обичайна практика по целия свят. Вашият вид са благородни същества. Те не използват само нашия образ, Дръмхелър. Те ни взимат в разцвета на силите ни, вземат ни в кръв и използват тази кръв за да свържат нашите духове със своите, по същия начин, по който детето на Дайкини беше завързано на хрътките. За да заслужиш перо, един от нашия вид трябва да бъде заловен, жив и ритуално заклан. Никаква проста задача, признавам ви. Само малцина от тях биха се опитали и още по-малко биха успели. Ние на свой ред ги маркирахме добре и направихме така, че пътищата ни рядко да се пресичат. За 100 години само един майзан бе спечелил наградата от такъв лов, а това е сегашният кастелан мохдри. Той взе цяло гнездо, родители и потомство само с вонята на магиосничество, за да разкаже как е извършено клането. След неговото присъединяване, те ни преследват супоритостта на кучета на смъртта и използват всички възможни средства, за да ни завлекат надолу. Чудите се защо изведнъж сме станали толкова малко. Тези ездачи са причината. Съжалявам, за тези, които яздят грамотевиците, барабанчия, нямаме милост. Разбирам. Ще ми липсва компанията ви, приятели, и ще се постарая да не се нуждая от вас, нашите благодарности. Идиот, изпищя Франжан от скривалището си под яката от тръни, след като Торн бе предал новината. По-добре да ги бяхте помолили да ни вземат със себе си. Ще им се обадя Франжан за теб и рул. Решен съм да играя героя Брауни. Направи раздразнението си ясно. Трябва да видя как се развиха нещата, след половин дозина години. Загрижено остави е трогателна, майстор Драмелър, и езикът ти е много по-рязък от обикновено. Тези ездачи са те белязали магиоснико, дори да си прекалено сляп, за да забележиш. Момчето може да е вдигало целия шум, но очите им бяха вперени в теб. Видя ли това? Орлите! каза Франжан с гордост, не са единствените благословени с остър поглед. Върви с тях, остани с морак, забърза той, с намерение да изрази своята гледна точка. Това е същото за нас, докато подминаваме Ангуин и теплите е страх. Внимателно беше поправката. Предпазлив. Предпазлив. В нашия размер. Въпрос на оцеляване. Ти не си толкова голям, трябва да се учиш от нас, никога не съм те чувал да говориш по този начин, никога не си бил толкова настървен да събудиш мечка от снеговалеж, Елора е талисман за мен, както всеки друг. Трябва да я видя, ти дори не се чуваш да говориш истината, Драмхелър, защо очакваш нещо различно от нас? Не разбирам. Какво? Откровение. Браунито. Сграбчи една от плитките от тръни, като я използва като катерач, за да се люлее навън, и да се балансира на върхът на брадичката от тръни, като едната ръка твърдеше, че държи здраво дължината на косата, докато размахваше другата в стиснат юмрук. Беше твърде близо, за да може Торн да се съсредоточи удобно, но интензивността на елегантните малки същества Фюри го държеше на място, сякаш беше окован. Кажи ми Торн, могъщия Торн магиосника, предизвикал Франжан с пеещ тон, който бил зловеща пародия на високия Олдуин. Спри, Торн. Може да е крещял на слънцето да спре да изгрява. Кой пръст съдържа силата на Вселената? Спри. Той. Освободи браунито от костура си и го хвана. Двамата си разменяха погледи като дуелисти, кръстосващи мечове. Болите, Торн, каза тихо Франжан. Бъди благодарен, че не съм направил по-лошо. Морък беше променила курса си, за да отведе Дромон да си по навътре в ламанша. Ударът може да е бил сполучлив но тя не беше в настроение да учи различно по трудния начин. Вятърът също се беше изместил, а с него се въртяха и латинските дворове достатъчно, за да блокира гледката към брега от кострурчето му на задната кабина, докато оставяше спътника си на страна. Той можеше да премине през парапета, но той стоеше по-високо от него. Нямаше нищо удобно, на което да се качи, и нямаше желание да се провесва от ръцете си като някаква маймуна, така че вместо това се отправи към кормилния стълб, за да се присъедини отново към Морак. Още няколко точки надясно, каза тя разговорно. Това е всичко, което ще отнеме, за да се изчисти пристанището. След това е през вратата на дома. Знаеше, че Морак е видял спора му с Франжан и беше благодарен, че го остави да отмине. Най-общо казано, моряците са толкова привързани към малките хора, колкото кекщетата към откритите води. Което ще рече съвсем не, и от уважение и учтивост мурон би и казал за другарите страни. По този начин, ако имаше проблем, той щеше да бъде решен много преди Торн да се качи на борда, като по този начин спести на всички страни ненужното неудобство. По същия начин, обаче, Торн ги държи далеч от погледа. Това беше нарушение на учтивостта, но той не знаеше как да се извини. Можеш ли да ми дадеш лодка? По този начин ще бъдете по-малко изложени на риск. Тя го погледна право напред, спрям маниер, който отличаваше както семейството, така и професията. Така се отнасяше Молрун с хората, а Торн бе научил колко добри са капитаните. Може, съгласи се тя. Няма. Шандо, тя се обади на своя другар, който беше и нейн съпруг. Разбийте цветовете на къщата. Защо, Морак? Торн. И я попита. Не искам грешки или инциденти. Искам всички да знаят кой идва. Така състезателите ще знаят с кого ще започнат. Имаше силен бриз, така че в момента, в който огромните флагчета се издигаха нагоре по съответните им дворове, те се откъсваха до цялата си дължина. Ще се бием ли? попита Гери. Различен набор от парцали цели, каза му Шандо. Каюта, Морак, ние го притежаваме, нали? Добре дошъл на масата ми, барабанчик оценявам това, господин капитан, ела тогава, той се усмихна и поклати глава. Глупости, яре, твърде тъп, за да знае по-добре, изкрещя Франжан с глас, който можеше да бъде чут. Може би малката има право, съгласи се Морък, но усмивката избледня. Цялата радост изчезна, когато Торн обърна очи към нея. Видях най-голямата крепост от хиляда епохи. Може би най-голямата след самия стар Ангуин, превърната в пустош. Виждал съм много други места на този глобус. Всички места на властта, където лей линиите се пресичат, опустошени също толкова зле. За цялото това време не знам защо или какво, или дори дали е имало кой е отговорен. Само, че се е случило. В чисто физическия свят има вулкани, земетресения и бури, а защо не и в магическия? Трагедия, но се случва. Скитал си се, видял си всичко това, но не си направил нищо ново глас, богат и топъл като козината си, с формата на уроста, произнасяща думите със странни акценти. Торн хвърли поглед към Рин, макар че беше по-едосан на себе си, че са го взели толкова неподготвен и по-остър на морък, че е позволил такова подслушване. Изненадващо, нейният отговор беше жест на успокоение. Уайр беше също толкова достоен за доверие, колкото и тя, за това, че тя обеща всичко. Не съм направил нищо, каза Торн просто в съгласие. Инстинктите му яростно воюваха в него. Той беше сам толкова дълго, че стана неизползван да се доверява, да му се предлага или дава. Дори от най-старите си приятели. Нещо взир достигна до него. Но резонансът, който удари, все още не беше настроен. Стените на Тир Аслин не бяха просто каменни, а защитниците му не бяха въоръжени само с дърво и стомана. Царят имал куп домашни магиосници, водени от фин разиел, имало в изобилие амулети и отделения. За самата структура и за всеки човек в нея. Народните представители също изпълниха своята част. И все пак те бяха заличени в сърцебиене пое, къси дъх. Достатъчно дълго, за да разберат, че са напълно безпомощни още. Един дъх, най-лекото потрепване, очите му се качиха с качулка, за да скрият болката. Напълно обречен, какво се промени? Какво те засяга? Свиване на рамене. Намек за нещо под фасадата му, като дълбоко океанско течение, гладката повърхност, отразяваща тъмна страст, която се върти далеч под него. Кучетата на смъртта, каза Торн на него и Морък. Нито естествено, нито случайно. Всички бяха млади в разцвета на силите си. Това не са остатъци от старите времена. Някой ги е отгледал, отгледал, обучил, Пуснал ги е на свобода като голям плов. Някой е хвърлил проклятие на Фарон, за да ги поведе след определена цел, че някой все още може да е сянка, но сега знам, че е там. С никаква грижа. Чуваше той изпод джоба си, отново с глас, достатъчно силен, за да носи какво ще се случи тогава. Може би той има право, повтори Рин. Няма съмнение в това. Кимна Торн, няма значение, той, мислеше на глас повече за собствената си полза, отколкото за приятелите си. Кучетата на смъртта са след мен, Мейзън след орлите, супоритостта на кучетата на смъртта и свирепоста, която им подхожда. Магията свързва и двамата. Мейзън Фангвин, Елора Фангвин. Нещо промени поведението на майзаните. Поначало те бяха жестоки, сега изглеждат още по-жестоки. Трябва да се запитате защо и кой е отговорен «Ти нямаш нищо, скитнико», присмиваше Серин, най-вече за да наблюдава реакцията на тръните, която свиваше рамене толкова рязко, колкото и по-рано. Случайни елементи без връзка, парчета от пъзел, коригира Торн. Дали те принадлежат към един и същ пъзел и какво означава пъзелът, това все още не е научено. Което няма да направя, ако остана на този кораб, колкото и да го предпочитам, така че нека да бъде по-добре, каза Борисов. Тидъл ще се обърне, когато акостираме, не се отдалечавам бързо, аз съм заседнал до утре, никой не искаше това и той побърза да отиде на работа. Сбугуванията бяха кратки и Торн не можеше да помогне на Нотин и че Морък и съпруга ти, както и Уайер, заляха оживения Кей със същия фокус и интензивност, които Молрун бе използвал на брега на реката дни по-рано. Никой не носеше мечове, но имаше в изобилие ножове и той знаеше, че по-големите остриета са наблизо, дискретно далеч от погледа. Платната бяха хлабаво свити, корабът се държеше за акостиране само с няколко линии, а те бяха с пълен екипаж. Една команда и Дромонда ще бъде свободен. Едва докосна дока преди да чуе заповедта. Докато се огледа, корабът напълно се бе изплъзнал от въжетата и се бе отдалечил по-далеч от Кея, отколкото би могъл да скочи силен човек. Мора гледаше напред, а Шандо към пристанището отзад – готова да я предупреди за всяка атака. Трън трепереше, усещайки, че интензивността на емоциите им го обливаше като вълна, страх. Толкова реален, че беше почти осезаем. Каквато и да е причината за задържането на островитяните, няма доказателства за това на Кея. Ни най-малко. Тълпата беше оживена и развълнувана, пълна с онази специална енергия, която идва от изкуството на търговията. В същото време имаше огромно празнично очакване. Накъдето и да се обърнеше Торн, някой продаваше сувенири, знамена и флагчета, възпоменателни чаши, ризи, украсени с копринени надписи и сигили, най-вече приписвани на свещената принцеса Елора, гевгири от всякакъв размер, форма и описание. Дори реномирани търговци са влезли в факта, тъй като Торн минава покрай един магазин, който гордо показва килим, украсен с датата и образите на царя Елора Данан и съответните им хералдически печати. Имаше изобилие от храна и развлечения, които да разсейват непредпазливите, докато джепчиите се занимаваха с вековната си търговия. И полицаи на свой ред, за да даде на кръците тичам за парите си. Доковете стъпиха на редица чудовищни складове, които на свой ред отстъпиха място на също толкова впечатляващ пазар, чието граници се определяха от широките булеварди, които даваха лесен достъп до брега на морето на тежки транспортни вагони с техните 8, 10 и 12 моле екипи. Постоянни структури, 4 етажа високи, изградени от червени тухли, колкото скромни в орнаментацията, толкова и здрави като скала в конструкцията, формират основното оформление на площада. Това са старите, установени търговски фирми. Другите се правят с покрити кабини, подредени в алеи в рамките на площада. В центъра на площада имаше издигната платформа, която в момента служеше за място на някакъв търк на драматично шарени и цветни болтове от блестящ плат. Уау! Беше всичко, което Герин можеше да каже, докато си проправяха път търпеливо през тълпата. Трябва да свикнеш. Съгласи се, Торн. Бил си и преди, нали? Не точно тук. Но съм виждал такива. Да, може да побере целия гарнизон на Бандикур в града на този пазар а това е измислица. Както изглежда хората в Ангуин, не знаят как да правят нищо малко. Къде е дворецът? Коя? Махни се. Торн трябваше да се засмее и реши да заложи на печено месо от продавач. Изпитателен вкус потвърди оценката му за носовете. Беше свеж, напоен с вкусно подправена марината и след това покрит с сос за потапяне на фастъци, измит с лимонада, толкова силна, че бузите му се свиха. Герин предпочете половин чаша бира и веднага направи физиономия. Бира, заяви той, кажи, мир на теб, защото си от получилите от дясно. И аз имам сертификати, за да го докажа. Гери вдигна ръце в успокояващ жест. Не става дума за истинска бира, а не за начина по който се приготвя на границата, тогава може би е по-добре да се върнеш Суилър. Уилър. Приготвяме за по-специално непце, той е за бърв задника си. Розкърцал пътешественикът, като позволил на Торн да го издърпа. Или още по-добре – лодка. Различни места, различни вкусове. Границата не е известна с финес, в пиене или начин, Герин се засмя високо и повтори. Това е глупост, пек. Но кажи ми, не ми ли се обади за повече от един дворец? Поне по един за всеки хълм, така ми каза Морък. А това е град на хълмове, начинът по който аз гледах, Хората тук сигурно ме смятат за истински селендур, пътешествениците са рядка гледка в сърцето на кралството, особено когато носят седлата си. Те са стари благороден полк като лъвовете Герин, и ти се чудиш защо сърцето ми е приковано към това? Да, всъщност. Не червените лъвове бяха изпратени в тир а Слин, това са глупости и глупости. Мегранда беше лъв. Имахме едно местенце край Мадарин, което не беше добро за Фармин. Нищо не идваше от тази земя, освен камъните и разбитите сърца. Мама обаче беше добър с ръцете си, повярвайте ми. Търгувал е като обощар, носел е справедлива заплата, пазел ни е като федерален агент. Баба обаче, гласът на Геринс се отдръпна и избърса пяна от горната си устна. Обедното слънце бе превърнало флагстоун плаза в горещо тиганче, което ги караше да се скрият под навеса на открита таверна. Торн премести багажа си на земята, когато двамата се настаниха в столове, покрити с платно. Прекараха няколко минути, като си играеха с връзките, за да покрият Браунитата, които се спускаха от скривалищата си в дрехите му. Той остави чаша с вода на носилката и си позволи да се усмихне, когато я вдигна към устните си и я намери почти празна. Знаеше, че предпочитат бира, но това снисхождение трябваше да почака, докато пътниците се настанят както трябва. Той не беше чул нито един коментар от двамата, откакто дойде на брега, и не се интересуваше малко. Дядо ти, Торн, подканен, искрено заинтересован. Ай, дядо, посещенията му бяха чудесни. Униформата му беше гледка, а историите бяха още по-добри. Винаги носеше подаръци, някак си ни свързваше, просто като беше в стаята си накара ни да се почувстваме като истинско семейство. Накараме да се гордея. Той и баща му не са се разбирали. Гери погледна рязко. Откъде знаеш това? Предположение. Цвят на вашия тон, той никога не дойде, когато баща ми си беше вкъщи. През целия си живот не съм виждал Емт Гетер. Той искаше баща ми да го последва в службата, както той последва своя. Пра дядо ми. И така нататък. В продължение на цели пет поколения. Баща ми беше единственият му син, но не спазваше традицията. Каза, че няма камион, който да приема заповеди и иска да е сам, без да е задължен на никого. Ако кралят е бил нападнат, това е било различно. Освен това, той просто не вижда смисъла на това. Фарн ли дойде първи, просто простичко. Дядо той ме мислеше за страхливец. Направи ли го? Свиване на рамене. Но отговорът беше ясен. Все пак, Герин, по свой начин откривателите са също толкова известни, колкото и елитът. Вие не разбирате, нямаше. Гняв към момчето, думите дойдоха с уморено издишване на дъха, като че ли това беше стара битка. Баща ми беше свързан с кралската служба като момче, обещаха му място сред лъвовете. Пет поколения, една баба беше първата от нас, която носеше този герб. Един хет служи толкова добре, че осигури същото място и за мен. Но когато дойде време да положа клетва, аз отказах. Баба никога не му прости за този позор. Съжалявам, нотър фамилиярничи пек. Проблем на ночър. Не знам защо ти казах за това, както и да е, и двамата са мъртви, той се засмя. Това е глупава мечта, знам, но си помислих, че ако мога да заема мястото, което аз отказах. Може би мога да помогна. Не започваш с глупостите за Нелвин си магуса, нали? Това е пълна глупост, Дончакнов. Довери ми се, аз съм Нелуин, магът е Нелуин. Всичко, което трябва да направите, е да ме представите на вратата. Най-вероятно ще прекарам остатъка от кариерата си в конюшните на Мукин. Нищо не се осмелява. Виждал ли си да хвърлят кости на лодката? Какво казват? Покорно Торн извадил малкия пакет и разкопчал обвивките от кожа и маслена кожа. С лекотата на дългата практика, той завъртя костите в ръцете си. И остави очите му да приемат далечен поглед, не истински транс, а само появата на такъв. После спря и просто ги задържа. Ой, побутна Герин след известно време. Когато това не предизвика никакъв отговор, той опита малко по-силно. О, барабанист. Да не си дух или какво? Нелвин примигна върна поглед към дайкините, но все още не го виждаше, докато бавно движеше ръцете си. Чувстваше се като автомат, оставен да ръждясва а металът се смилаше толкова силно върху себе си, че със сигурност щеше да се щупи. Ръцете ми са студени, каза Торн, по-силно в мисълта, отколкото в речта, последван от неизказано осъзнаване. Ръцете ми са замръзнали. Той постави костите нежно върху техния сноп, протегна, изгъна пръстите си, за да възстанови гъвкавостта им. Костите бяха поръсени с креш, чието искри блестяха блестящо преди слънцето да ги погълне. Ръцете, които ги държаха, сякаш ги тласкаха голи в ледена буря. Той беше наполовина изненадан, когато въздъхна, за да не види облак от студена кондензация върху дъха си, тялото му беше толкова сигурно, че е зима. Йоке и окей, пек, знам, че това е общ термин, войнико, каза той със строгост, а стресът на тялото му провокира по-остър тон, отколкото възнамеряваше, и знам, че не искате да се обиждате, но наистина не ми харесва, отначало изглеждаше, че младият Дайкини ще протестира срещу това. След това той се замисли по-добре, като приема обата за тръни с кимване на главата и звуково затваряне на устата си. Никога не съм мислил за това, каза Герин. Една дума, това е всичко, думите имат сила. Понякога колкото всеки меч. Кажи ми, добре ли си? Торн се огледа, извивайки глава през едното рамо, после през другото, за да може гледката към площада да е колкото се може по-пълна. Нищо не се беше променило, почти не беше минало време. Хората изпълваха пространството с телата си и зареждаха въздуха с опияняваща смесица от вълнение и радост. Всички страхове, които имаше, бяха заровени дълбоко. Слънцето грееше ярко над главата, денят беше топъл отвъд комфорта. И все пак, когато стисна костите, всичко около него беше сиво и замръзнало, пустош лишено от живот, където дори най-горещият пламък нямаше да промени нищо. Лошо виждане, нали? Торн поклати глава и каза. Изобщо не виждам, приятелю, просто тяло, което остарява преждевременно. Ще тръгваме ли? Част от прозрението му винаги оставало отворено за резонансите около него. Ако образът се появи отново или който и да е друг, той ще бъде готов. Накъде? Най-големият хълм, най-големият дворец, Герин въздъхна след това хвърли монети на масата и вдигна тялото си на крака и екипира до рамото му. Най-добре е да изчезваме. Вероятно ще отнеме цял ден, за да го намерим. В този Лоран не е сгрешил много. Не толкова по отношение на намирането на кралския дворец, а по отношение на достигането му. Ангуин е построен на върха на редица хълмове, подредени в клъстера около носа. Някои високи, други не. Повечето толкова болезнено стръмни, че и двамата трябваше да спрът, за да си поемат дъх, докато се изкачваха по склоновете. Две основни пътни артерии са излизали от пристанището. Кралската алея се движеше направо като стрела към главната порта на града и високия път отвъд, осигурявайки възможно най-лесния преход за пътниците, следващи сухопътния маршрут надолу по полуострова. Криволичеща в другата посока, по протежение на брега към кралската порта, беше спланадата, по-разговорно наричана Скитниците защото това е, което хората са склонни да правят, когато времето е хубаво, наслаждавайки се както на невероятната гледка към залива Ангуин, така и на многото и разнообразни магазини, които облицоваха пътната артерия. И двете бяха павирани магистрали. Както и Герин бързо откри за свое очудване повечето от улиците на града. Близо до площада беше бизнес районът, доминиран от големите търговски къщи, и съпътстващите ги банки, обикновени, солидни структури, предназначени да вдъхнат доверие както на клиентите, така и на инвеститорите. Също така могат да се намерят всички безбройни заведения, които обслужваха пристанищните салони и радостните къщи в едната крайност, гордо обявявайки, че обслужват само качествени хора, изобщо не като техните крайбрежни колеги, чандлери продоволствие и корабостроителници в другата. Кварталът се наричал Сребърния площад, защото в рамките на тази легендарна квадратна миля можело да се купи или продаде почти всичко. Това не беше груп участък, гражданската стража се погрижи за това. Но това по никакъв начин не означаваше, че сделките не бяха също толкова безмилостни, условията също толкова безмилостни. Повечето хора живееха на юг от променадата. Суровата търговия висеше близо до водата – Животът беше по-скъп, колкото по-навътре напредваше. Там нямаше нищо особено, сградите обикновено бяха пешеходни преходи, четири, може би шест полета, а щастливите семейства имаха цял етаж само за себе си. Улиците бяха лъкатушеща, разхвърлена плетеница, а указателните табели бяха склонни да добавят към объркването. Нямаше план за оформлението. Той имаше въздуха на нещо, докато вървеше без да мисли за практическите последици. В постоянната шега се говореше за това как всеки нов монарх или канцлер ще погледне надолу от висините и ще се зарече да донесе някакъв ред от този безкраен хаос. Ако някой наистина се опита обаче, те работеха по-фино от всеки дявол, защото никой от жителите не забеляза нито една промяна. В интерес на истината, те решиха, че така е най-добре. На север от крайбрежната алея по-малките склонове на по-низките хълмове са били провинция на незначителните благородници. Поземлените джентри, които за удобство поддържаха къща в столицата. И връзници от живота, обикновени хора, чието титли бяха признание за служба на лъвския трон. Тук се намира постоянното правителство, всички държавни ведомства. Докато се придвижвате нагоре по града, движейки се по брега към портата, колкото по-внушителен е хълмът, толкова по-внушителна е титлата доминиран, разбира се, от планината на кралете. Една от най-впечатляващите черти е Лорас Аери, светая светих на свещената принцеса. Това научиха от нетърпелив трубадур, облечен в костюм от блестящи паети, които лавяха и отразяваха слънчевата светлина толкова диво, че той изглеждаше облечен в пламъци от всякакъв възможен оттенък. Той радостно предлагаше клюки, напътствия и някои доста удивително мръсни песни на всеки, който спираше да слуша в замяна на монети, хвърлени в предложена шапка. Той беше достатъчно представителен младеж, но нещо в усмивката му, и устните, и очите, изнервяше трън, чувството, че е обект на някоя е голяма шега. Той мислеше да използва прозрение, за да види под повърхността на душата на джунглер и се оказа, че отхвърля идеята извън контрол инстинктът му подсказваше, че това ще е грешка. Не знаеше защо, не знаеше как да се научи и реши да си тръгне. За някои, казал момъкът, светилище. Други, пренебрежително извиване на рамото, затвор, какво искаш да кажеш, нещастнико, настоя. Герин, като незабавно се обиди. Трубадурът изглежда нямаше нищо против, вероятно защото е чувал подобни коментари и преди. Торн, беше водил Герин по обиколките отчасти за да облегчи напрежението на собствените си къси крака, но най-вече за да наблюдава невероятната тълпа от хора. Не можеше да не бъде очарован, никога не беше виждал толкова много на едно място. Колкото и да бяха нетърпеливи Морун и Морък да стоят на страна от Ангуин, всички останали в страната бяха на противоположното мнение. Това беше идеалното време за посещение. Клетката си е клетка, приятелю, без значение колко е позлатена, каза трубадурът, подчертавайки коментара си с някои остри рифове на китарата си. Всички ние трябва да сме такива късметлии, ако ме питате, да имаме такъв живот, разглезена и разглезена и никога не пусната навън, за известно време, може би, не е ли позволено на Елора да излиза? Попита Торн, да не си луд, барабанист, Герин, извика втрещена тя е свещената принцеса, благослови душите ни. Тя е свята, тя не се смесва с нас, нито е правилна, нито е правилна. Къде е необходимостта, всеки път, казват, че кулите и са по-разкошни от кралските палати, а всяка нейна нужда е задоволена, всяко нейно желание е задоволено, освен свободата, отбеляза трубадурът, като че ли не видя коя част от тялото си захвърли за част от такъв живот, Герин предизвикваше воинствено, подчертавайки думите си с груб жест, а друг с добра мярка, за да покаже дълбочината на отвращението си и да ускори певеца по пътя си. Торн даде на труба златна монета. Тя изобщо не се вижда, попита той. Изкачването за първи път от който и да е Б, от кралското семейство и нейните придружители. Аз се преместих от пътя, аз бях ти, каза трубадурът внезапно, тонът му се сплескваше до ръба. Моля, Мейзан. Грамотевичният здачи, той вече се движеше и Торн забърза след него, като направи три бързи крачки към всеки един от своите. Еспланадата беше достатъчно широка, за да могат дозина мъже да се придвижват в една линия с достатъчно място. Плаш от едната страна, сгради от другата. В отряда нямаше повече от дозина ездачи, но копитата на конете им се блъскаха в паветата като барабани, като тези 20 звучаха 10 пъти повече от техния брой. Виждам откъде са получили името си, каза Торн, като небрежно извади шапка с широка периферия от чантата си и я сложи на главата си. Нищо необичайно в това. Слънцето беше високо над главата и имаше безценно малко сянка. Трубадурът кимна. Мейзан е това, което наричат себе си. Самурени фигури върху абаносови коне. Сякаш всички са били издълбани от парче от най-черна струя. Тъмни доспехи и домашни хелми. Кожа обкована с парчета стоманена плоча, проектирана както за комфорт, така и за практичност. Те бяха мъже с големи рамки, направени почти от същия кълъп, в ярък контраст с тънката фигура, която ги водеше. Тя беше жена за един, не съвсем подходящ за тях по височина и със сигурност не и по ширина. Но тя повече от компенсира това с чистата сила на личността си. Тя не носеше броня и предаваше чувството, че не е необходима. Тя беше повече от способна да се грижи за себе си без. Кройката на дрехите й беше семпла, но тъканта беше изящна, богата пясъчна тъкан, която управляваше потока и завивката от коприна, като същевременно запазваше здравината на памука. Тя носеше панталони, които предизвикваха някои мърморене сред по-консервативните зрители, които съвпадаха с цвета на блузата и пъхната в бутуши до коленете. На тризата имаше туника с висока яка от махагонова кожа кожи толкова фини, че бяха гъвкави като плат, които се закопчаваха по рамото и надолу, падайки до средата, но срязани на всеки крак под кръста, за да позволят пълна свобода на движение. Тя беше без ръкави, а пълните звънци ръкави на блузата и се издигаха от вятъра, създаден от нейния галоп. Тя носеше два кинжала на колана си, плюс меч. Оръжията и сброята им бяха единствените неща в нея, които не бяха предназначени за показ. Кожата е износена, полският блясък е смесен с пътината на дългата и твърда употреба. А остриетата са окачени като на воин, ако могат да бъдат изтеглени бързо и лесно. Тя носеше тъмната си коса като грива, събрана зад бунтовния перчем и увита в широка плитка, която докосваше задната й страна. Никакви бижута, за които да се говори, с изключение на тесен кръг от сребро, който изглежда е излят на челото й. Най-смешното беше, че въпреки всичките си накити, тя не беше особено красива. Оглеждайки се в тълпата, Торни избра шепа млади жени, които и приличаха по възраст, но далеч я превъзхождаха по външен вид. От коментарите няколко от тях го знаеха. И все пак издачът имаше присъствие, начинът по който чертите се съчетаваха с характера, който щеше да я направи фокус на точка на всяка тълпа, естествен център на внимание. Погледът на тълпата естествено се насочи към нея, Минавайки по край майзан кастелан, който яздаше до нея. Дори Торн, който трябваше да гледа мъжа, откри, че погледът му е привлечен като магнит обратно към жената. Тя не беше една от маймуните, но беше повече от подходяща за тях. Анакерия, трубадурът не обяви на никого конкретно. Принцеса роял. Баща е наследник след изчезването на брат и това ли е всичко, което ще кажеш? Торн се усмихна окоръжително, когато тишината се разпростря между тях. Грамотевичните издачи ги бяха подминали и тълпата започна да си възвръща еспланадата. Всичко е там, доколкото знам. Изминаха десетина години, откакто момчето изчезна и кралицата умря. Нощта на катаклизма беше същата нощ, когато свещената принцеса беше хвърлена в средата на кралския двор. Има някои, които го наричат превключвател, един за друг, и се оплакват, че Ангвин е получил най-лошото от сделката, какво имаш предвид. Не направи много добро за тира аслин, нали? Ахи! За един удар на сърцето, вътрешността на гърдите му се чувстваше толкова студена, колкото костите, които той държеше. Сега кой се крие, нищо, протестира той. Трубадурът направи криво изражение. Както кажете, сър, имам златото ти, нямам причина да се оплаквам. Приятелите ти си намериха приятели той последва посоката на брадичката на мъжа и видя Герин да крачи целенасочено през тълпата в компанията на три червени лъва, блестящи фалените си табарди. Пътеписът имаше вид на човек, когато току-що нарекоха лъжец. А другарите му бяха с много по-добро чувство за хумор. Торн се обърна с последен въпрос към Трубадура, чудейки се как е възможно принцеса Ангуин да язди начало на колона в Мизан, но да намери само празно място до себе си. Отиде си, Извика Роул от носилката, първият той говори на Торн през целия ден. «Добра работа също. Не виждам и следа от него. Не говори много Драмелър. От нашата гледна точка всички дайки ни си приличат. Ще ни настигнеш ли? Той. Се обади преди Торн да има възможност да отговори. Искаме да останем близо, продължи той, докато Торн завиваше него и Фран Джан по тякето си. Някаква конкретна причина?» По-трудно е да загубиш пълтото си, отколкото чантата си само не се кикотете, ако трябва да се местим. Не гадаличкайте, когато го правите. И това е сделка. Барабанчик. Герин. Се обади с бледо приближение на парадния си глас. Торн. Барабанчик. Чудех се къде си пътва Индър Хавиланд. Радвам се да видя, че си намерил другари. Виш, каза триумфално Герин, протегната ръка, представяща трън на другите. Нелуин погледнаха се един към друг. Те не вярваха. Аз съм, каза Торн. Кълна се. Вярвам, че мога да помогна в търсенето на магиосника. Още един поглед и Торн внезапно изпита страх, че е казал твърде много и всичко това погрешно. Познаваш ли Магоса? Беше попитан. Изминахме благословен дълъг път, каза Герин с преувеличено търпение. Намерих я до белега, ако имаше по-дълги крака, Торн щеше да бяга. Но той не беше сигурен в града или ситуацията. Без място, където да се скрие и без желание да разкрие повече за себе си, отколкото вече имаше, той реши да отстоява позицията си. Добре, тогава призна един от лъвовете с грухтене. Комендантът иска да разговаря и с двама ви решението. Не подлежи на обсъждане. Или съпротива. Техният капитан е бил капитан твърде дълго и ще остане такъв, докато умре. Нисък на ръст. Нисък на ум, той съчетаваше двете с нюх за ефтино вино и корем за лоша храна. Единственото нещо, което му оставаше в живота, беше позицията му. Той беше капитан в червените лъвове, макар че небето знаеше как е спечелил такъв ранг. И той се възползва максимално от това. Е, той каза, гледайки Герин и Торн. Пътеписът застана мирно, гръбнакът се протегна толкова право, че Торн си помисли, че ще се пръсне. Свали проклетата си шапка, пек, проклетите си очи, преди да станеш по-добър. Не си ли научен на обноски? Това дойде отзад Ефрейторът, който водеше отряда, който ги доведе, придружен от бърз маншет за гърба на трънената глава. Шапката е излетяла, но Тор ни е хванал, преди да излезе извън обсега й. Не Уин, въздъхна капитанът. Прилича на някаква проклета целувка от някой от другите кралски особи. Кой по дяволите те пита, гръмна, Герин. След това, като си спомни къде се намира, той се дръпна още по-рязко и се извини на капитана. Извинете, сър, но те не се обаждат, така говорят. Просто изпълнявах дълга си, сър, добре се справи, Патфайндър. Не забравяйте да го споменете. В доклада ми. Нелуин. Повтори, той с въпросителен тон, приковавайки очи с червени жилки върху торн, който се оказа, че устоява на изкушението да използва таланта си, за да проправи път към свободата. Оставете го в нашите ръце сега, добри ръце. Ще се погрижим за него. Сър, мислех си. Не мисли, момче. Само правя. Мисли за офицери. Като мен. Ще поддържаме връзка, когато имаш нужда. Ефрейтор, погрижи се момчетата да се настанят. Нашите казарми, разбира се, тъй като няма квартири за полка му в Ангвин. Бира от собствения ми магазин, сервирай го честно. Да, сър и майстор Драмелър, попита Гери, казах ти, момче, сега си върши работата, а аз ще си върша моята. Или са забравили как да приемат поръчки? Но, сир, искам да кажа, да, господине, аз, е, а... свободни сте, отида си. Капитанът имаше добра скорост за човек с неговия обем и дългосрочно разсейване. За всичките си червата, Имаше доста количество мускули, докато той помете отзад бюрото си и удари трън в стената с кост, тракащ удар. Моментът съвпадна с затварянето на вратата на кабинета му. Торн се съмняваше, че някой отвън е чул нещо и дори да го бяха чули, щеше да се намеси. Капитанът го държеше с високо вдигната глава, за сгънатата предна част на якето му, миризмата на тяло и дъх, които се съчетаваха, за да направят трън гъди погледът му работеше като трън, сякаш беше някаква нова и вредна форма на боболечка, която ще бъде смачкана. Не Луин, ти ли си? Той се подигра. Това престъпление ли е? Капитанът му удари Бекхенд. Нежно за него подозираше Торн, въпреки че проливаше кръв и го болеше челюста, по-скоро обещание за това, което щеше да се промени. Тогава видя ножа. Каквото и да си казал, за да измамиш този селяк, казал капитанът, няма да играе тук. Ти си в плаващи пясъци, мой малък човек, носа си той. Пъхна точката под челюста на тръните и извади още кръв с изчислено обождане. Какво направих? Ние протестирахме. Само един Нелуин Фангуин пек. Само един в целия свят. И това е магът. Но той предупреди за самозванец. Каза, че е кръвен враг на свещената принцеса, за каквото и да говориш капитанът изкопал точката по-дълбоко и кръвта течала свободно. За твоя щастлив ден ти трябват глас и език, за да разкажеш историята си, иначе и двете са ми нужни, за да ми държиш такъв тон. Ще те оставя да изгниеш. Една-две нощи в трезорите обзалагам се, че ще ни кажеш всичко. Обитавани от духове са тези тъмници. Работата по затворниците е по-добра от изтезанията, той хвърли торн на страна, в ръцете на един от другите гвардейци. Моля те, извика Торн. Не разбирам. За какво говориш, Нелуин? Значи не е измамник, нали? Това ли ти е тактиката? Добър опит, Пек, но тази глупост няма да те спаси тук. Какъв Нелуин? Наистина капитанът сметна, че това е законно смешно. Заместниците му разбраха намека и се засмяха силно. Един Нелуин, един мак. Кой друг по дяволите може да е това? освен свещената принцеса Елора с Въпреки, че той се страхува от такива като теб, нямам представа, кръстника ти, колкото. И невъзможно да беше, само едно име отговаряше на това описание. Имаш предвид Уилулов Гулт, същото пек. Какво откровение, ти не си толкова глупав или глупав в края на краищата. Магът те иска жив. И тогава, освен ако не греша много, което не съм те иска прокълнат, Глава четвърта. Той е бил в подземията преди. Не го е харесвал тогава, не го е правил и сега. Те всички бяха част от едно цяло, както изглежда, бяха зверовете, които работеха в тях. Сиви, влажни фигури, тромави сред сивите, влажни камъни, с маниери, потискащи като архитектурата. Някои тъмничари се наслаждаваха на мръсотията. Надзирателите тук всъщност полагаха усилия да поддържат поне личен външен вид. Униформите бяха чисти, килиите не. Торн беше сграбчен за врата и се впусна с толкова бърз клип. За него, така или иначе, че трябваше да бяга. Повече от веднъж по пътя нетърпението накара ескорта му да го издърпа напълно от пода и да го носи за малко. Всеки път обаче той не се спускаше толкова, колкото падаше. Ръката на яката му нямаше да го остави да падне, но препъванията бяха болезнени. Знаеше, че тези унижения са умишлени за да го поставят на мястото му и да го направят по-податлив на въздействие. Това не правеше от тях по-малко болезнено. Имаше широки стълби, за да започне, но тъй като те продължиха тяхното слизане по пътя, стана по-трудно. Не по дизайн, а по-скоро функция на възрастта. Дълбоките подструктури бяха много по-стари от горните. Последователни монарси бяха построили нови дворци върху основите на своите предшественици различни епохи, различни стилове, докато накрая се спускаха по кръгло стълбище, едва достатъчно широко, за да могат двама мъже да вървят в крак. Той трябваше да съсредоточи цялата си концентрация тук, за да запази стъпалото си. Ако паднеше, подозираше, че няма да спре, преди да удари дъното. За щастие самите стъпала бяха толкова износени и хлъзгави от хлъзгавото покритие от водна слуз, изтичащо от стените, красноречиво доказателство, че посещенията бяха малко и много рядко, че охраната му имаше достатъчно проблеми, за да се предпази от подхлъзване. Относителната липса на ръст на тръните също работеше в негова полза. По-низкият му център на гравитация и по-малките му крака го улесняваха много при договарянето на безопасно спускане. Надзирателите донесоха собствените си факли, долу нямаше никакви. Докато те горяха, Проходът беше доминиран от мрак, толкова гъст, че изглеждаше, че поглъща цялото осветление. Торни придружителят му стояха в изолирани басейни от светлина, само с най-малки намеци за това, което стоеше отвъд. Усещаше вкуса на солта във въздуха, колкото и да беше остаряла. И усещаше толкова дълбока влага, че би гарантирала болест на всеки дългосрочно пребиваващ. Това беше заливът, знаеше той, който прокарваше влиянието си през земята – те се спуснаха доста под морското равнище. Повечето хора са забравили за тези катакомби, каза капитанът, кикотейки се. От всички тях той изглеждаше най-малко повлиян от настроението на мястото. Той пристъпи към ръба на светлинното поле, остави мрака да покри чертите му и превърна лицето му в чудовищна маска от самолети и кухини. Торон, след като видя своя дял от истински чудовища, не беше впечатлен, но не остави чувството да се покаже. Но не и аз. Продължи капитанът. Нека бъде моя работа да знам всеки сантиметър от подземния дворец. Не мога да си върша работата като капитан на стражата, без да знам какво става. Много похвално, подиграваш се, Пек. Ако бях на твое място, щях да забравя да кажа на някого, че си тук на. Стражарите, той каза, окови моите момчета, ръце и крака. Не искам малкият човек да се скита, може да се изгуби. Или, по-възхитително, се натъкнете на нещо, което да го изяде, трима надзиратели съставиха ескорта. Факла бе предадена на капитана, който остана в прохода. Един надзирател зае бдителна позиция на вратата, държейки факла и изваден меч. Това не бяха дългите, елегантни остриета на червените лъвове или дори на герините. Те бяха по същество големи ножове, къси, широки и брутални, като мъжете, които ги владееха, толкова ефективни колкото и острие. Останалите двама бяха обвинени от самия Торн. Единият държеше Нелвин и последната факла, докато другарят му се зае да затяга здраво оковите. Те не бяха нежни, скоростта беше от съществено значение и не ги интересуваше колко много го нараняват в процеса. Торн не протестираше, нямаше смисъл, те не искаха да слушат. Без повече остроумни коментари, Пек, още подигравки от капитана, бъркайки мълчанието на тръните със страх. Имам добри новини за теб. Няма нужда да се притеснявате за плъхове или нищо подобно, което идва през нощта за закуска. И защо е така? Торн мислеше риторично, докато забелязваше внезапен дъх от страна на надзирателя, докато се бореше с ръждясала става. Тук няма паразити, ето защо. Изяден е или е прогонен от демона. Историите казват, че тези трезори са обитавани от духове, Докладите се връщат чак до бордовите дневници, за да ги запишат от създание толкова страховито, че ще отнеме плътта от костите ви и душата от тялото ви, проклето копеле и съска надзирателят, когато най сетне отвори оковите и Торн разбра, че проклятието няма нищо общо с ръждивия метал. Достатъчно лоши бяха тук долу, изговорено с бърз шепот, почти като молитва, като че ли самите думи могат да държат далеч от неописуеми ужаси и като да хвърлят кърваво предизвикателство. Не ме гледай, извика той внезапно към спътника си, споменавайки Торн. Никъде няма да ходя. Пази ми гърба, гнила шерочица. Съжалявам беше извинението, изречено със срама, стон, също толкова наситен с ужас. Стените бяха предимно плоски камъни. Внезапното увеличаване на обема би трябвало да е отразило стаята. И все пак звукът беше умъртвен, погълнат, така напълно, както светлината от факлите. С едно кухо штракване последната връзка се затвори. Сигурен ли си, че магът иска това? Торн да се обади. Капитанът се обърна назад, пламъците на факлата му играеха с подпухналите рула и в на лицето му, хвърляйки го като постоянно променящ се дисплей, който успя да бъде едновременно отвратителен и изненадващо глупав. В интерес на истината, каза той, предлагайки лъжата с поглед заповедите бяха конкретни. Той точно това иска, той отстъпи и надзирателят дръпна вратата затворена. Мигновена, абсолютна тъмнина, но Торн не се интересуваше ни най-малко. Вниманието му беше съсредоточено върху бързо изчезващите стъпки, с една мисъл, те не губят време да разчистват, те наистина вярват в нещо тук долу. Следващото по-важно в момента беше осъзнаването, че не е чул нито звук от штракване на ключалката на вратата нито от завъртане на ключалката. И накрая, като заяви очевидното, това изобщо не е това, което имах предвид. Той отвори широко сетивата си, хвърляйки възприятийната си мрежа през стаята, като подрязваше долната си, усна замислено между зъбите си, когато не получаваше обратно впечатление за далечните стени. Сякаш тъмнината поглъщаше собствените му способности, тъй като имаше звук от гласове «Е», каза той на глас, само за да докаже, че и двамата могат да говорят и чуват. В него нямаше и следа от живот. Или поне от живот, за да може да каже, нито от вредителите, които се заселват в тези влажни, дълбоки места, нито от най-малката остатъчна следа. Тази тъмница беше празна, в пълния смисъл на думата, от много дълго време. Барабанчик, каза Франжан много тихо, точно до ухото му. Не ни харесва това място. Отекна Рул, от другото ухо. Гласовете им бяха напрегнати, телата им бяха готови за битка. Бягството не беше опция. Не защото нямаше много места, където да се скрият сладките, разбра той, а защото те не виждаха смисъл да опитват. Каквото и да е било тук, ще ги търси където и да отидат. И все пак, за най-доброто от търсенето му, тук нямаше нищо. Той го каза, те не бяха успокоени. Нито пък той. Франджин, каза той, имам нужда от камъни от турбата ми стражите. Го претърсиха, преди да го свалят, и го съблякоха до дрехите му. Или поне така са вярвали. Той хвърли малко блясък, за да защити пътуващите си турбички с колани. Просто се протегни, трябва да има половин дозина в малка чанта. Брауни изобщо не беше щастлив да напусне тръни рамо, но също така знаеше, че това не е случайна молба. Той се спусна по тръните като паяк, с толкова леко и деликатно докосване, че Трън почти не забеляза раздвижване, когато Франжан взе наградата. В устата ми, моля, каза Торн. В идеалния случай той предпочита да ги държи в ръката си, но оковите са твърде стегнати, не може да завърти дланта си нагоре, за да хване камъчетата. Те бяха хладни на вкус, някои груби, някои гладки като издухано стъкло. Той изсмукал влагата от устата си, безмилостно потискайки желанието на близнаците да се задавят и да кашлят, и започнал да пее в ума си. Това беше просто мелодия на паметта. Това, което искаше, не беше много сложно, нищо подобно на това, което той направи в планините. Камъните бяха дошли от огнище, което бе положил по пътеката. Сега мелодията му им напомняше какво е било, как пламъците ги бяха стоплили отвътре и отвън, докато не почнаха да светят, Връщайки в пълна степен топлината и светлината, които им бяха дадени. В същото време той добави контрапункт, за да се предпази от изгаряне. Всичко свърши бързо, тъй като пожарът беше съвсем скорошен, последната им нощ преди срещата с Малрун, и споменът беше свеж. Това беше и благословията, и проклятието да работиш с камък. Отне цяла вечност, за да обясниш какво искаш и да го убедиш да се съобрази, но след като делото беше извършено, Отпечатването продължи дълго време. Един по един той изплю камъчето. Те оставили горящи следи в тъмнината, докато падали, като метеори, които Трън наблюдавал как падат от небето, за да бъдат погълнати от въздуха, докато проблясвали към земята. Целта му беше добра и те не отскочиха далеч. След като се удариха в пода, той завърши с разумно стегнато групиране на дължина на тялото пред него. Те блестяха с всеки изминал момент. Докато всичките шест не пламнаха до бяло. Интересно, каза той, когато можеше да говори. Бяхме щастливи, че си впечатлен, прошепна Франжан, без да си прави труда да крие вълнението си. По право тези камъни трябва да генерират достатъчно енергия, за да затоплят и осветят добра част от клетката. Може би не си им направил серенада с правилната мелодия от Рул, с не по-малко острие, защото все още съм мацки замръзнал. Не. Те вършат своята част. Виждате ли как светят? Нещо друго е. Ето една успокояваща мисъл, но тук няма нищо. Можете да скриете армия в този нощен пейзаж, каза Франжан. Усещам ги. Или ти би го направил. Искам да кажа, няма нищо. Огромна празнота, сякаш са единствените неща в това пространство, които дори съществуват. Още по-малко живи. Още една причина. Дръмхелър. За бързо напускане, не мислиш ли? Бихте ли отворили ключалката, моля? Оковите са прекалено стегнати, не мога да се справя сам. Нямаше груби коментари от страна на браунитата, което само по себе си беше ярък израз на тяхното безпокойство, тъй като те бързо се захващаха за работа. Ру държеше шперца за ключалки, докато Франжан му пазеше гърба. Те избират първо най-ръждясалото парче, насищайки ставите с смес от масло и графит преди да приложат раменете и лостовете, за да преместят вътрешния механизъм. Това беше много проста ключалка, трудността идваше от това, че не беше използвана дълго време. След схватка обаче тя се е отворила. Усилието костваше Роул, той трепереше от умора, Торн наблюдаваше през собствените си очи браунитата, така че сега знаеше точно как работи устройството. Другият белезник не беше в толкова лошо състояние и той бързо се справи с него, а след това и соковите за крака. Спомням си, каза Торн тихо, докато работеше, като че ли бяха на пътя, седнали около лагерния си огън, само че този път той разказваше историите за призраци, докато отсъстваше вечерта, а не сладките, каза старият Шпанио Догуай. Той каза, че веднъж се е срещнал с демон и живях, за да разкаже историята, присмя се Франджин. Не мисля така, като да гледаш гранчар да работи с глина на волана, беше това, което той казваше на хората в Рамс Хет Ин, в Нелуин Вейл, само че много по-бързо. Не можеше да запази същата форма за морен сърцебиене. Сравни го с живак или разтопен восък. Големи кълбета от неща, бълбукащи и течащи във въздуха пред него, ако това трябва да бъде успокояващо. Рул. Подканен. Просто отминавам момента аха. Имаше. Поздравителен клик. Това е последното. Ще бягаме ли? Няма голяма полза, Франжан, ако не можем да видим къде отиваме. Моята магия може да различи основни форми и форми, но на моите дълбоки възприятия не може да се вярва. Някой от вас вижда ли по-добре? Тишина. Очевидно не. Ако не сме сами тук, това, което е с нас, е имало своя шанс и повече да атакува, като че ли не може да промени мнението си, трябва да поемем този риск. Това е по-добра альтернатива, отколкото да щупим собствените си черепи, плъзгащи се по тези стъпала, или още по-лошо, да намерим капан или друг капан. Между тях не се говореше от самото начало. Ако само слушаше на проклетата лодка, дори нямаше да сме в това положение. И блъскайки се в нея, разбивайки се и усуквайки се като вагони, след сблъсък на кръстопът, браунитата, подигравайки се с рецитирането на Алдуин, се стоварват върху онези, които желаят да бъдат негови чираци. Торн си спомни, че искаше този пост повече от всичко. И осъзнавайки, когато Хет се прибрал от дома след първото си приключение, че вече притежавал по-голяма сила, отколкото старият Нелуин някога е притежавал. Горчиво сладко прозрение, защото още тогава той имаше представа за евентуалната цена, която се изискваше от него. В радостта от победата, в радостта от завръщането от дома, той отказа да се изправи срещу това, както и унищожението на Тир Аслин. Толкова лесно, толкова изкушаващо да се поддаде на умората в душата си, да се остави да бъде поразен от опустошението, което е видял тези големи рани на света. Ако Елора беше светлината, миналото време тя започна да свети, за да може да поеме бремето на отговорността от раменете му. Не толкова отдавна тази песен на нещастие. И самосъжаление щеше да бъде всичко, което чуваше. Странно. Но чувствата го накараха да се усмихне. Странно, помисли си той, да гори толкова горещо и студено. Да се превърна в меча на справедливостта, от една страна, за да отмъстя за приятелите си. И все пак да желая също толкова силно да предам острието на друг. Природата на Нелуин трябваше да бъде като Герин зда, да постави семейството, огнището и дома преди всичко. Да остави останалата част от света да следва собствения си път. Имаше отеха в това да знаеш мястото си в схемата на нещата, сигурност в обикновеното. Това беше дърпане на въже в душата на тръните, което сякаш никога не свършваше и често му се струваше, че ще го разкъса. Проблемът беше, че Торн. И това нямаше нищо общо с това, че е магиосник. Това беше част от неговата същност на природа, която винаги го беше отделяла болезнено от приятелите и съседите му. Каква полза от краката, ако не да го повеждат по пътя? За какво са ни очите, ако не за да видим какво има отвъд хоризонта? За какво са ни ръцете, ако не за да отваряме врати? Погледна към вратата. Блясъкът на камъните му достигаше по-голямата част от пътя нагоре по стълбите и той откри, че зрението му е повече от достатъчно, за да компенсира тъмнината отвъд. Погледът назад обаче му показа само мрак, толкова дълбок и абсолютен, че можеше и да е сляп. Това го остави с неопровержимото чувство, че ако се облегне с гръб към стената и се плъзне извън обхвата на светлината, скалата ще изчезне от допира му, както и от гледката. Той се наведе, за да събере камъните си. След това помисли по-добре. Внезапен проблясък на вдъхновение, той нямаше представа какво го предизвика. Идеята дойде дълбоко в тази част от него, където собственият му талант взаимодействаше с великите сили на света и световете отвъд. Светлината, която хвърляха, беше нещо малко срещу потискащата маса на мрака, като фиданка в подножието на ледник без надежда или съдба, освен да бъде смазана. И все пак това беше приятелска светлина, която носеше известна топлина на място, което не беше познато, докато камъните на замъците имаха памет. И не можеше да не потръпне при мисълта колко дълго трябва да продължи това. Той им пожела всичко най-хубаво и за негова изненада. И късмет, и за теб на глас към мрака сякаш е истинско. Ти луд ли си? Франжан, прошепна риторичен въпрос, защото от начина, по който попита, стана пределно ясно че отговорът трябва да бъде. Абсолютно. Може ли да тръгваме? От рул, от учтивост, това е всичко, започна Торн, докато се качваше по стълбите, но Франжан го пресече. Моля те, Торн трябваше да се чуди как такъв малък глас може да излъчи толкова киселинно презрение. И то само с една дума. След това ще благодарите на палача за чистия разрез, докато отскачате от блока за екзекуции. Ако е добър в работата си, комплиментите са си заслужени. Нямаше отговор, защото Торн заби крака си на последното стъпало, като се приземи на върха на ботуша си, вместо на топката на крака. Имаше мрачна влага, покриваща камъка в кухината. Носена от безброй стъпки в продължение на еднакво безброй поколение. Повърхността беше хлъзгава и крехка. Една част се разпадна под тежестта му. И когато той автоматично измести баланса си за да компенсира, се оказа, че се плъзга, сякаше на лед. Кръкът му се наклони настрани, ръцете му се протегнаха силно, за да се хване, преди да успее да си щупи лицето. Всичко това се случи за няколко секунди. Когато голите му длани удариха камъка, те изгоряха. Прилив на топлина, суров и неудържим, кръвта му се превърна в суха прерия на трева, която някой глупак бе запалил, пожарът препускаше нагоре по ръцете му като неконтролируем горски пожар, поглъщайки го от пръсти до пръсти с един удар на сърцето. Някой е умрял тук много-много отдавна. Горд и ядосан, предизвикателен до края, изправен пред безнадежни шансове, но решен да се бори независимо от това, с такава сила на духа, че времето не бе заличило отпечатъка на нейната личност нито с петънце. Едно копиеносно дупе в челюстта я беше зашеметило, а глезенът и се извиваше около й. Шет направи полу циганско колело, като главата й удари външната устна на стълбите с тази уникална, ужасна, фатална покнатина. Тялото беше паднало на пода. Торн го последва надолу по стълбите и по слабо осветената извивка на стълбището, докато не се озова точно под вратата. Ето къде се е приземила, каза той на висок глас. Един стар момент, Дръмхелер, каза Рул, слаб глас с борбата да овладее ужаса си. Кексчетата бяха усетили видението толкова силно, колкото и той. Дори маршоядите щяха да оставят нещо, толкова старо, че тялото отдавна се е разпаднало на прах, ни най-малък остатък, рул, нито физически, нито психически. Отпечатъкът от душата е изгорен в самия камък горе, но това място е напълно празно. Като че ли беше почистена, добре, израмжав Франджин, демонът го взе. Може ли да направим малко усилие, за да не сме следващите? Беше благородна душа Торн. Каза и на двамата, докато следваше пътя си, като се погрижи този път да заобиколи мястото, където е паднал. В гласа му се долавяше гняв, не толкова от самата смърт. Тя беше воин, който най-силно се справяше. Това бе съдба, която бе обречена много преди да бъде приета, а от предателството, което я е бе довело. Както се предполагаше, надзирателите не бяха залостили вратата, и докато самата зала беше предимно нощ, той откри, че визията му е много по-ефективна тук, отколкото долу. Сега какво? Попита Франческа. Елора. Трябва ли да заявя очевидното и да кажа нещо много погрешно тук? Не повече, отколкото трябва да усложним престъплението, като отбележим, че току-що го направихте, той се усмихна. Ако Франжан можеше да се шегува, духовете на Браунитата също бяха във възход. Интересно, размишляваше той. Тези препратки към нейния защитник какво понятие Рул възкликна Франжан на спътника си свят, който не е достатъчно голям за двама Нелвин. Видях циркуляра на бюрото на капитаните. Беше отговорът на Рулс с бойни тонове за бойно стъбло, без следа от хумора на другарите му. Прилика на Нелвин. Търсили са дълго и упорито. Намери ги, доведи ги. Спасителната благодат беше да бъдем извън имперската територия и да останем сред приятели, откакто пристигнахме. Някои приятели прошепна Франджиин. Да не ни предупредят. Прочетете, сякаш търсенето е било запазено тихо, още една причина да превърнем въпросите си в отговори, каза Торн. Франджин направи сумтене на присмех. Моля за извинение, Торн не можеше да не предизвика, страхувайки се, че ще продължат предишната си битка, но не можеше да остави провокацията да се изплъзне. Забравяш, драмелър, беше сериозният отговор, едното определя другото. И може би го обесилва, ако знаеш нещо, Франджин. Иска ми се да беше толкова лесно, повярвайте ми. Но това, което знаеш, има значение. Ти си магиосникът, помниш ли? Като че ли, ако той тътне за себе си, ти никога не ме оставяш да забравя. Близо до върха на стълбите, още веднъж на вратата на килията, той отдели миг, за да дръпне на метала около себе си и сладките. Пасивен чар, както повечето от това, което е използвал до сега, го е накарал да се слее с фона. Всеки, който го види от тук нататък, ще го впише в контекста на момента в много реален смисъл, той просто се слива с фона и никога не му дават втори шанс. Поглеждайки назад в килията, Торн бил поразен от вълна на дезориентация. Интелектът, здравият му разум му казваха къде се намира и какво гледа. И все пак той не можеше да се отърси от чувството, почти сигурно, че вижда нощното небе. Всеобхватна тъмнина, която продължи вечно. Той не виждаше никаква форма или граница под себе си. Разпръскването на камъни нямаше определено място в тази абаносова празнина, те се носеха като звезди и изглеждаха почти толкова отдалечени. С потръпване Трън прекрачил Прага отново в отешително познатото царство, където сенките били причинени от липсата на светлина, а не от самия живот. Рул взе точката и тримата се качиха предпазливо по спиралното стълбище. «Имам едно наблюдение», предложи Франжан, «цялата работа», без нито една от позите да е ударена за ефект по време на нормален разговор. Аз също забелязах, това е изненадващо чиста тъмница, Торн чу презрително смъркане. С цялото ми уважение, което, както стана ясно от тона на браунитата, беше спаднало до по-малко от нула, щеше да направи живота по-лесен, ако не си правихте прибързани заключения. Особено когато са грешни, поправям се, твърде често, ако питате мен. Мислех, че вече си се научил, тук няма никой друг, и съска рул отгоре, след като се спусна по плочите на лом, за да ги посрещне. Стражите ги няма? Не. Мрънкът над бирата си. Но те са. Всяко ниво, всяка клетка, всички празни. Точно моето наблюдение озвучи Франжан с подходящ и заслужен триумф. Торн се усмихна с тигърска усмивка, надявайки се, че няма да бъде видяна от другарите му и потисна внезапното желание да убива някаква идея от кога, попита. Той. Много време мина. Много време мина. Не мога да помириша душа, минала или настояща, с изключение на тези двама мързеливци на върха, нито пък аз, торн кимна замислено. Демон, каза Франджиин. Как така? Ядящи души, така се наричат, нали? Очевидно е, че тези хора си правят огощение. Торн не каза нищо. Това прави браунитата още по-нервни. Какво подкани? Ру. Не ми харесва, Драмелър, когато мълчиш. Душата по природа е зло. Създание от сянка, абсолютно точно франжан, използвайки всеобхватния термин за тъмните царства и сили. И какво имаме под нас, ако не стая на абсолютна сянка? Едното предшества другото. Не съм толкова сигурен. Пукали ни? При тези обстоятелства не мисля така. Всички мълчаха, докато минаваха по край охраната. Рул беше прав за надзирателите. Бирата беше най-верният им приятел и тяхната оценка за това, което трябваше да бъде най-удобното легло в империята, се състезаваше със също толкова силно опасение за това, което вярваха, че живее дълбоко под нея. През всичките им дни тук, за първи път, бяха в катакомбите и не бяха доволни от това. Или перспективата, че рано или късно ще трябва да се върнат. Те се молеха всъщност да бъде на смяна на някой друг. Страх ги е, каза Рул, от това, което може да са подбудили. Горките зайчета, каза Торн без съчувствие. Но не и ти, Друмелер. Все още не съм сигурен, Ролл. Съжалявам. Злото има вкус към него. Може би е скрита. Може би не си достатъчно чувствителен, за да забележиш. Може би. Коя е любимата ни поговорка? Когато се съмнявате, грешите от страна на предпазливостта. Говориш като Нелвин. Франжан внезапно, рязко прекъсване. И започваш да се държиш твърде много, като дайкини. Какво трябва да означава това? Франжан реши да не отговаря, а Торн да не настоява. Тази крепост е лесно най-старата структура на двореца, стояща сама на съседен хълм, отделена от основните сгради от конюшни къщи за карети, с драматично командващ изглед към града и залива отвъд, толкова здраво построена, че стените изглеждат като естествено продължение на самия хълм. Фортслопът е достатъчно стръмен и висок, за да изтощи всяка сила, извършваща фронтална атака. Задната страна на хълма беше много полова и доведе първоначално до по-малка среща на върха отвъд. Въпреки това, през поколенията природата е била много подобрена. В между два хълма била запълнена и значително разширена – докато не се образувало изкуствено издигане на половина по-високо от хълма, на който се издигала първоначалната цитадела. Едната беше крепост, а това беше истински дворец, място на веселие и светлина. Изглеждаше страшно, но само един поглед подсказа на Торн, че бойниците са предимно за показ. Стените бяха твърде високи и деликатни, щупени от твърде много прозорци. Гледките бяха грандиозни, а в ясна вечер гледката на двореца – Цялата осветена отвътре, командваща хоризонта, трябваше да бъде спираща дъха. Ой, изведнъж, долетя и ги хвана неподготвени. В този първи момент Торн си помисли, че е един от надзирателите и почти се втурна към портата. Но опитът надделя над инстинкта и той се принуди да отдели още няколко секунди, за да установи ситуацията, преди да реагира. Ти, дайкините, са били изрязани от подобен плат. Като надзирателите, големи във всяко измерение, макар и с много повече корем. Торн реши да се направи на ням. С поглед през Рамо, сякаш мъжът крещеше за някой друг. А след това един питащ палец посочи към себе си. Да, извика мъжът в раздразнение. Ти. Дребосък. Тук. Сега скачай. Той. Завърши с рев, когато Торн не прекоси двора с достатъчна готовност. Той беше човек, за когото незабавното, безрезервно подчинение беше естествено състояние. Като се има предвид начина по който тялото му е конструирано, Торн се чувства сякаш стои близо до лавина, чакаща да се случи. Боже, оплака се мъжът на всяко божество, заслужаващо това име. Как съм планирал да организирам подобаващо празненство с помощта, която получих, не знам, сигурен съм. Продължавай да се влачиш, така моето малко момче свещената принцеса Ело, всички ще умрат от старост, преди да са готови. Съжалявам, беше целият торн рискуван в отговор, докато той се покатери на седалката на вагона. Надявам се, че си силна, защото нямам търпение към кръшкачите, особено днес, ще си взема полагащото ми се тегло, увери го Торн. Погледът, който получи в замяна, не беше окоръжаващ. Вагонът е бил краят на конвой от стоки, който си проправял път от старата цитадела. Откъдето идват провизиите, за разлика от далеч по-богато украсените монарси Маунт Гейт, който е бил за гости към задната част на двореца. Основните линии на цялостния дизайн са запазени и през това крило, но те са много по-опростени и функционални. Това беше частта от двореца, която никой, освен персоналът, не трябваше да вижда. Трябваше да проработи, защото трябваше. Накитите само пречеха. Прозорците не бяха толкова големи нито пък толкова много. Каменните зидари бяха квадратни и солидни, без нито една от джинджифиловите резби, които украсяваха обществената фасада. Тройни врати отвеждаха от товарния док, не толкова високи, колкото главния вход отпред, но значително по-широки. Тази функция на естетиката, за да въведе посетителите в извисяващите се и най-впечатляващите атриуми на дворците, това е въпрос на практичност стана ясно, когато Дроувърът умело подкара каруцата си на място и Торн видя слугите да отварят огромни бъчви с вино и бира от друга в съседната Сергия. Очевидно не първите дни на доставка. И той подозираше, че превозвачите са далеч от това. Никой не изглеждаше в най-добрата си светлина, дори не беше близо, на металата бяха свалени и оставени на страна. Ризите развързани и ръкавите навити, линиите на умора, бяха гравирани около очите и устата, телата се движеха грациозно, с плоски крака и вдървени. Когато шофьорът обърна седалката си, за да го търси, Торн пристъпи зад една пейдж, все още предимно момче и само с половин глава по-висок от Нелвин, макар и с много по-лека конструкция и опъна мантията си малко по-плътно около себе си. Що се отнася до шофьора, кочияшът беше дребосъкът, който се возеше с него. Факт е, че той имаше твърде много работа, за да си загуби дори и мисълта за нея. Той даваше заповеди, момчето се подчиняваше, това беше удовлетворение. Междувременно Торн си проправи път през пресата и влезе в коридора отвъд. По пътя си грабне кралско пълто и сребърен поднос за сервиране, като го носеше, сякаше на най-важна поръчка.